16. Когато на следващата сутрин пристигна в офиса на Тайлър Дрилинг, Девън го чакаше там. Седеше сковано като ученичка на един стол с права облегалка, разговаряше с Чейс и държеше в ръцете си една от техните нащърбени, позахабени чаши за кафе. Размениха си продължителен поглед през ярката светлина на един проникнал в стаята слънчев лъч, в който безброй прашинки танцуваха в бясното темпо, с което заби сърцето на Лъки веднага, щом я видя. Чейс пръв наруши неловката тишина. Девън пристигна преди няколко минути, сконфузено обясни той. Очевидно и той като Лъки се питаше защо е дошла. Так му пием кафе. Искаш ли и ти? Не, благодаря, Лъки не сваляше очи от Девън. Нито пък тя отделяше поглед от него. Ами, екипът вече тръгна за Луизиана. Това е добре. Неуспешните опити на Чейс да завърже някакъв разговор още повече подсилиха напрежението, което се усещаше в смълчания кабинет. Той с неудобство се изкашля. Ами, аз май трябва да свърша някои неща навън. Ще се видим по-късно. Докато минаваше край Лъки на излизане, Чейс леко го смушка с лакът. Този жест бе мълчаливо братско послание, което гласеше: ела на себе си. Не стой като глупак. Веднага щом Чейс затвори вратата след себе си, Лъки отбеляза. Изненадан съм, че те виждам тук. Усмивката й беше мигновена и несигурна. Самата аз съм изненадана. Той седна на един тапициран с кожа стол, без да сваля жадния си поглед от лицето й. От вчера след обед се опитвам да се свържа с теб, Девън. Бях изключила телефона си. И аз така си помислих. Защо? Изглежда, че след вчерашната статия във вестника, всичките ми познати бяха решили да ми се обадят. Лъки се намръщи. Дяволски съм разстроен, че цялата история се появи във вестниците. Исках името ти да не се споменава колкото е възможно по-дълго. Моля те, повярвай ми. Знам, че нямаш нищо общо с това. Кой, мислиш, че го е направил? Той разказа за Сюзен. Изглеждаше много виновна, когато застанах пред нея. Убеден съм, че е направила всичко възможно да разбере коя си и после от чиста злоба е изпяла всичко пред репортерите. Е, това едва ли вече има голямо значение. Нищо повече не може да се направи. Той я изгледа изучаващо и видя, че лицето й е бледо и изпито. Последните 24 часа очевидно са били истински ад за нея. Стискаше чашата между ръцете си така, сякаш тя бе единственият пристен, до който бе успяла да се добере в бурното и враждебно море, в което внезапно се бе озовала. Наистина ли ти се пие това кафе? Попита я той. Тя отрицателно поклати глава и му подаде чашата. Той я взе, остави я на бюрото и отново се обърна към Девън. Един единствен въпрос запълваше мислите му и той не можеше повече да го таи в себе си. Как мина срещата с съпруга ти вчера? Тялото й леко потръпна, макар че в офиса бе неприятно топло и задушно. Когато пристигнах, Грег вече бе прочел статията, тихо каза тя. Просто ми остави вестника и излезе от стаята. Без да каже нищо. Думите щяха да са напълно излишни, нали? Вероятно, промърмори Лъки. Мислеше си, че ако имаше съпруга и я обичаше така, както всеки съпруг би трябвало да обича жена си, то той щеше поне да изпита известни съмнения и да й зададе няколко въпроса. Не би предприел нищо, преди тя да отрече или потвърди напечатаното във вестника. Ако тя отречеше всичко, той щеше да я успокои, а след това незабавно щеше да поиска публикуване на опровержение. Ако пък потвърдеше историята, той сигурно щеше да пощуре и да извърши нещо наистина ужасно. Гневни изблици, сълзи, болка, скърцане с зъби, заплахи за отплата и възмездие, това според него бяха естествените реакции, предизвикани от ревност и обида. Те говореха за чувства, за страст. Едно високомерно напускане на стаята му се струваше почти нечовешка реакция и само студен и безчувствен човек като Грег Шелби бе способен на подобна постъпка. Ти какво направи? Поиска да узнае Лъки. Прочетох цялата статия. И не можех да се мръдна от мястото си. Бях зашеметена. Представата, която си бях изградила за себе си, бе невъзвратимо накърнена. Кой знае защо, написаната история ми се стори страшно грозна и срамна. Толкова евтина и безвкусна, тя отново потрепери. Лъки се пресегна над облегалката на стола си и хвана едната й ръка. Не беше така, Девън. Не беше ли? Попита тя сплувнали в сълзи очи. Не. Погледът,
който си размениха, бе толкова красноречив, че тя благоразумно издърпа ръка под предлог, че иска да избърше сълзите си, а след това покри очи с опакото на ръката си. Накарах надзирателя да се опита да убеди Грег да се срещнем отново, но той отказал. Веднага щом се върнах в Далас, се обадих в затвора и поисках разрешение да разговарям с него по телефона. Изпитвах отчаяна необходимост да му обясня всичко. Тя тъжно поклати глава. Той дори не пожела да се обади. Лъки започна да нарича на ум Грег Шелби с всички мръсни имена, за които можеше да се сети в този момент. И сега какво? Искаш ли аз да отида да разговарям с него? Не. Тя стана от стола и неспокойно започна да обикаля из офиса. Не смятам, че ще иска да види някой от нас в този момент. След като помислих по въпроса и се консултирах с адвоката на Грег, който също не е кой знае колко очарован от мен, реших, че ще е най-добре да го оставя сам за няколко дни. Той се нуждае от малко време, за да поохлади страстите си и да избистри главата си, за да може когато се видим следващия път, да изслуша спокойно обясненията ми. Не зная, Девън, в гласа му се долавяше съмнение. Ако аз съм на негово място, колкото повече мисля, толкова по-силна ярост ще изпитвам. Грег не е толкова емоционален и невъздържан като теб. Тук си права. Признанието му изобщо не трябваше да се тълкува като комплимент към Грег. Ако ти беше моя съпруга и някакъв тип бе преспал с теб, досега да съм съборил стените на затвора, за да му прережа гърлото. Грег не е толкова агресивен. Наистина ли мислиш, че в края на краищата той ще прости и ще забрави? Надявам се. Да, вярвам, че ще забрави с времето. Отговорът изобщо не се понарави на Лъки. От думите й бе разбрал, че съпругът ти е лицемерно влечуго, което щеше вечно да й натяква вината й. Мисълта, че Девън ще бъде свързана с Шелби през остатъка от живота си, му се струваше непоносима. С леко раздразнение я попита. Нима измина целия път от Далас, за да ми кажеш това? Не. Има и друга причина. Тя се върна на мястото си. Цялата тази история ми се стовари съвсем изневиделица. От момента, в който влязох в оня бар и си поръчах една бира, ми се случват неприятност след неприятност. Вече е известно на всички, че аз съм алибито ти в делото за умишлен палеж. Докато свърши процесът, а само един Господ знае кога ще е това, животът ми ще се превърне в истински цирк. Не мога да понеса това. Няма да го понеса. Мисълта, че ще се превърна в истинска вестникарска сензация не ми е по-приятна, отколкото на теб. Но какво можем да направим? Можем да свалим подозренията от теб. Опитахме се, не помниш ли? И си вкарахме истински автогол. Но оня ден не можахме да им представим истинския подпълвач. Лъки я изгледа неразбиращо. След това се разсмя. Искаш да се правиш на детектив. Слушай, колкото по-бързо свалим подозренията от теб, толкова по-скоро ще приключим с тая бъркотия и всеки ще продължи по пътя си. Зная, че няма да е лесно да си възвърна доверието на Грег, но си мисля, че като начало е добре да знае, че няма заедно да свидетелстваме в този процес и аз няма да съм постоянно с теб. Сигурна съм, че ще остане много доволен, ако разбере, че никога повече няма да те видя отново. Тя сипеше мрачните си решения за бъдещето им едно след друго тази сутрин, но той мълчеше, защото не можеше да й предложи нищо по-добро. Освободих се от всички ангажименти, каза тя. Казах на редактора на вестника, че си вземам едноседмичен отпуск и смятам да посветя това време на опитите си да открия истинския подпълвач. Обещах му, че като се върна, ще му представя страхотна история, а също така и статия за това как федералните агенти могат да плашат свидетелите си и как всъщност го постигат. Мисля. На какво се хилиш по този идиотски начин, господин Тайлър? На теб. Намираш ме забавна. Обичаш да контролираш нещата, нали? Дори и когато става дума за полицейско разследване. До този момент полицията не е направила нищо, за да ти помогне. Не бих могла да влуша нещата повече от това. Това поне е сигурно. Не поверявам на други хора делата си. Аха, кимна той. Значи си от жените, които на времето наричахме оправни кучки. Все още ухилен до уши, той се изправи и се протегна. Чувстваше се милион пъти по-добре, отколкото се бе чувствал само преди час. Сутринта бе загрижен, защото не бе разговарял с Девън след като историята за авантюрата им излезе на бял свят.
Освен това се ужасяваше от мисълта, че ще трябва да прекара един цял ден без да я види. Изведнъж, без никакво предупреждение, тя се появи и дори възнамеряваше да остане няколко дни. Подяволите! Това ако не беше късмет. Мрачните мисли за съпруга и затворника отстъпиха на заден план. Грег Шелби беше губещ особняк и ако Лъки изобщо разбираше нещо от жени, а той се смяташе за експерт по въпросите за нежния пол, той със сигурност не беше кой знае колко добър и в леглото. Ако Шелби беше мъжът, който Девън заслужаваше, никакви увещания и изкушения не биха могли да я вкарат в леглото на друг мъж. А на него дори не му се беше наложило да я убеждава. Нещо в брака и с този тип Шелби не бе наред. Лъки я уважаваше заради твърдото и нежелание да обсъжда брачните си проблеми с един непознат, но от друга страна много му се искаше да разбере защо се бе омъжила за човек, който я правеше толкова нещастна. И сега очевидно щеше да разполага както с възможността, така и с необходимото му време да си изясни това. Единственото нещо, което помрачаваше настроението му, бе фактът, че няма да може да я докосва. Щяха да прекарат доста време заедно, но тя все още оставаше недосегаема. Това щеше да го съсипе, защото той я желаеше повече от всичко на света. Повече, отколкото се безпокоеше за западащия бизнес, повече, отколкото се притесняваше за това изфабрикувано обвинение в умишлен пълеж. Желанието му да притежава Девън бе всепоглъщащо, по-силно от всичките му останали чувства. И все пак предпочиташе да я вижда при тези обстоятелства, отколкото изобщо да не я вижда. «Винаги съм обичал да играя на стражари и апаши», каза той. «Кога започваме?» «Най-напред трябва да се настаня някъде. Къде е най-добре да отседна?» «У дома». «Не мога, Лъки», тя непреклонно поклати глава. «Мисля, че причините са очевидни. Майка ми жив ще ме удере, ако ти позволя да отидеш в някой мотел. Всички, които я познават, знаят, че тя не би позволила никакво прелюбодейство под покрива си. Оставаш у нас и край», гласът му не търпеше никакви възражения. «Но...» «Девън», строго изрече той, отклонявайки протестите й, протегнал напред двете си ръце с дланите нагоре. «Никакви спорове повече». Тя се предаде, макар че не изглеждаше особено доволна от това решение. «Мисля, че най-напред трябва да разберем как е започнал пожарът». «Бензин и сигнални фенери», каза той. «Пад вече ми каза. Съвсем наскоро бях купил няколко фенера. Това само потвърдило подозренията им». «Можем ли да прегледаме доклада на полицията?» «Не зная. Не мисля, че ще му дадат някаква публичност». «Не става дума за това. Питах дали не можем да го видим само ние двамата. Твоят приятел, шериф Буш, не може ли да ни измъкне един екземпляр?» Лъки подсвирна през зъби. «Ще го помолим». Тя се обърна и се пресегна към телефона на бюрото. Лъки грабна слушалката от ръката й. «Аз ще го попитам. Може би ще се съгласи да го направи, но в извън работно време. Междувременно бих искала да видя мястото на пожара». «Това е лесно. Намира се само половин миля надолу по пътя». Той я огледа отгоре додолу, роклята, високите токове, светлите чорапи. «Мястото се обитава само от сондьори и миещи се мечки. Не можеш да отидеш там облечена по този начин». «Ще се преоблека». Лъки донесе куфара и от колата. Тя влезе в малката тоалетна на офиса. Докато се преобличаше, Чейс се върна. Той се огледа наоколо и видя само Лъки, който седеше зад бюрото и говореше по телефона. «Къде е Девън?» Лъки закри слушалката с ръка. «Ей там», и посочи към банята. «Сваля си дрехите». Когато вратата на банята се отвори, Чейс така бързо завъртя главата си, че вратът му изпука от усилието. Девън се появи напълно облечена. Носеше дънки и навиваше нагоре ръкавите на спортната си риза. «Какво става тук?» попита Чейс. Лъки му изшътка и продължи разговора си по телефона. «Хайде, Пат. Зная, че се държах като лошо момче. Да, заслужавам да ме наложат с къмшик. Сега, след като така смирено си признах грешките, ще направиш ли това за мен, или не?» Заслуша се за момент, докато очите му оценяващо се плъзнаха по стройните крака на Девън и по меките извивки на гърдите й. «Страхотно! 10:30. Не, подяволите! Няма да кажем на никого!» «Какво става тук?» повтори Чейс, след като Лъки затвори телефона. «До вечера Пат ще ни даде, на мен и на Девън, доклада на полицията за пожара.
Ти току-що обеща да не казваш на никого, извика тя и подпря ръце на кръста си. Чейс не е кой да е. Пат е наясно, че ще му кажа. Аз все още не разбирам какво става тук, напомни им Чейс. Смятаме да се опитаме да разберем кой е подпалил склада, за да отпаднат подозренията към мен. И за да мога аз да се сдобря с съпруга си, добави Девън. Лъки се въздържа от коментар по изявлението й. Чейс местеше невярващия си поглед ту към единия, ту към другия. Най-накрая каза. Девън, би ли ни оставила за минутка сами с брат ми? Веднага, щом тя се отдалечи достатъчно, за да не ги чува, Чейс здраво стисна ръката на Лъки над локътя. Приближи лице към неговото, той каза. Да не си си изгубил ума. Не можеш да се забъркаш в нещо подобно. За кого, по дяволите, се мислите вие двамата? За Коджак и Нанси Дру? Изглеждам доста по-добре от Коджак, наперено отвърна Лъки. Не се шегувам, Чейс сърдито го изгледа. Нито пък аз. Така ли? Лъки присви сините си очи. За какво е всичкият този шум? За теб това да не би да е само игра. Игра, която ще ти позволи да си непрекъснато до жената, до която изобщо нямаш право да се приближаваш. Не се меси в това, сдържано процеди Лъки, загубил вече шеговитото си настроение. Всичко, което правя с Девън. Най-добре ще е, ако не правиш нищо с Девън. Тя е омъжена. Лъки, ядосан от конското на брат си, макар че то дословно повтаряше онова, което той самият непрекъснато си повтаряше, рязко издърпа ръката си. Вече съм достатъчно голям. Не е необходимо да се правиш на будната ми съвест, големи братко. Не се опитвам да бъда твоята съвест, Чейс огорчено въздъхна. Добре де, може би малко. Но се безпокоя повече за нея, отколкото за теб. Тя е истинската жертва, Лъки. Нейният живот бе разбит и вината за това е само твоя. Няма защо да ми го напомняш. А когато приключите с игрите, какво ще остане за нея? Съсипан брак и разбито сърце. Грешиш, Чейс. Така ли? Този път не е просто игра. Чейс го изгледа продължително и меко каза. Точно това ме безпокои най-много. Всичко, което бе останало от склада с машините, бе един тъмен, обгорял участък на земята, покрит с пепел, която бе пресявана толкова много пъти, че приличаше на сива пудра за лице. Останките от машините вече бяха изнесени. Малкото, което бяха успели да спасят, вече бе продадено като старо желязо. С парите от тази продажба едва бяха успели да покрият пътните разходи на сондажния екип до Луизиана. Девън въздъхна и подритна купчинка пепел с върха на гуменката си. Няма кой знае колко за гледане. Нали ти казах? Лъки бе клекнал, загребваше пълни шепи пепел и я оставяше да изтече между пръстите му. Подпалвачът очевидно е искал да унищожи всичко, а не просто да ви отправи някакво предупреждение, отбеляза тя. Агентите твърдят същото от самото начало. Това е една от причините, поради която обвиняват мен. Казват, че огънят е бил силен и разрушителен. Пожарните коли не са имали никакъв шанс да го потушат. Единственото, което са успели да направят, е било да предпазят гората наоколо. Девън излезе извън периметъра на почернялата земя. Седна на ствола на едно повалено дърво. Лъки се присъедини към нея. Мълчаливо се загледаха в увъгления участък. Това е една от няколкото сгради на компанията, нали? Попита тя. Точно така. Но тук държахме основната част от тежкото ни оборудване. Унищожаването точно на този склад би ни причинило най-големи загуби и най-голяма печалба от застраховката и тъкмо поради това подозренията падат върху мен. Тя повдигна глава и го изгледа с любопитство. Защо си толкова сигурен, че отмъщението е било насочено към теб? Той свира мене. А към кой друг? Мама? Тя дори не може да преброи всичките си приятели. Сейч? Тя е още хлапе. Някой не е наревнив приятел. Той отхвърли тази възможност с рязко поклащане на глава. Тя все още няма никакви сериозни връзки. Дори и най-решителните и настоятелни хлапета се плашат от нея. Чейс може би има някои врагове, но аз чувствам, той притисна ръка към гърдите си, в душата си, че пожарът е бил насочен срещу мен. Защо? Тя изпъна ръцете си назад и се подпря на тях. Ризата й силно се опъна на гърдите. Лъки съсредоточи цялото си внимание върху гасеницата, която пълзеше по дървото, само и само да успее да сдържи импулса си. Аз съм този, който винаги се забърква в някакви неприятности.
Той вдигна поглед към нея. Сякаш имам дарбата да се озовавам в най-заплетените ситуации. Паяците, които плетяха мрежите си по клоните на околните дървета, вдигаха повече шум от Лъки и Девън, които останаха за миг неподвижни, приковали поглед един в друг. Ветрецът развяваше косите им, играеше си с дрехите им, но те стояха без да мърдат, без да мигат, изцяло погълнати от себе си. След един безкрайно дълъг миг Девън попита. И с кого си си имал неприятности? Любопитна ли си? Всеки твой враг автоматично се превръща в заподозрян. А може би си просто любопитна. Подразни я той. Тя леко се изчерви. Може би. Професионален навик. Знаеш ли, когато пиша статия за някого, аз разговарям с всички, които имат някакво отношение към темата. Събирам най-различна информация от всякакви източници, докато накрая успея да сглобя цялостния характер на човека, който ме интересува. Понякога най-маловажното интервю ми дава най-ценната информация и след това всичко останало си отива по местата. Страхотно. Беше очарован, но не от темата на разговора, а от вдъхновението и оживлението, е което му описваше начина си на работа. Очите й не бяха просто зелени. В тях се преплитаха безброй нюанси на зеленото, които ярко блестяха, когато беше ядосана или развълнувана. А когато бе тъжна или замислена, очите й ставаха дълбоки като кладенци, като в онази вечер в овощната градина, когато му бе разказала за родителите си. Не беше сигурен дали тя изобщо осъзнава колко изразителни са очите й. Ако имаше и най-малката представа за това, сигурно щеше да се опита да ги контролира, да прикрива чувствата, които те така ясно показваха. Лъки насочи мислите си обратно към разговора и ми попита. Но какво общо има този твой метод с мен? За да стигна до този негодник, трябва добре да опозная теб. Ето защо ще процедирам така, все едно, че пиша статия за теб, все едно, че разговарям с различни хора, които познават Лъки Тайлър. Затова искам да ми кажеш за всички, с които си си имал неприятности през, да кажем, последните 6 месеца. Той се разсмя. Това ще отнеме цял следобед. Разполагаме с един цял свободен следобед. О, да. Правилно. Чейз каза, че с сондирането в Луизиана всичко е наред, нали? Ами, дай да помисля. Той разсеяно се почеса по врата. Най-скромната ми свада, разбира се, без Little Alvin и Джакет. Нека за момента ги забравим. По-късно ще се върнем към тях. Подозренията към тях ми се струват прекалено очевидни, за да са основателни. Добре, можем да започнем с оня тип в Лонгвю. Притежава клуб там. Клуб. Здравен клуб. Кънтри клуб. Не. Ами, нали разбираш? Нощен клуб. Да. Едно заведение. В което се навъртат най-различни типове. Има момичета. Сервират питиетата й. Нали разбираш, танцуват малко. И са полуголи. Нещо подобно. Да. Мисля, че може и така да се каже. Девън изразително завъртя очи и каза. Не е нужно да го въртеш толкова, Лъки. Говори направо. Така ще спестим време. И какво за онзи тип? Обвини ме, че налитам на едно от момичетата му. Така ли беше? Почерпиха няколко питиета. И той се ядоса само заради това. Не съвсем, Лъки с неудобство се разшава. А защо? Не го въртай. Флиртувах с нея. Тя обаче си беше въобрази нещо повече. Когато загубих интерес, престанах да ходя там, а тя изпаднала в депресия. Откъде знаеш? Оня тип ми се обади и започна да ме ругае. Каза, че тя плачела през повечето време и отказвала да работи. Каза, че съм му съсипал бизнеса, защото тя била любимката на клиентите му. Предупреди ме да стоя на страна от клуба му и да не се приближавам до момичето. Мисля, че и той си падаше по нея и просто ревнуваше. Толкова много, че да изгори складът и до основи? Съмнявам се. Девън въздъхна дълбоко. Заслужава си да помислим още върху това. Кой друг? Има и един фермер. Чакай да отгадна, шеговито каза тя. Той има дъщеря. Не, имаше крава. След кратко колебание тя поклати глава. Не мисля, че искам да чуя точно тази история. Лъки се намръщи, осъзнал пълната липса на доверие от нейна страна и започна да обяснява. Карах един от камионите ни през пасището на път за сондажната площадка, когато една крава реши да си поиграе. С кого? С камиона. С други думи прегазил си кравата.
беше злополука. Кълна се. Глупавото животно се хвърли точно към емблемата на капака. Надявам се, че си я платил на фермера. Да, по дяволите. Платихме му повече, отколкото струваше. Но той изпадна в необуздан гняв и заплаши, че ще ни съди за нанесени щети. Какво стана? Нищо. Повече нищо не чухме за него и решихме, че се е отказал от заплахите си. А може и да не е. Макар да се съмнявам, че бедният стар фермер ще събере достатъчно кураж, за да предизвика такъв пожар. Да бе. Бедният стар фермер? Глупости. Той току-що бе завършил селскостопанския колеж на Тексас. Трябваше да чуеш някои от имената, с които ме нарече. Добре, той е една от възможностите. Спомни си името му и ще проверим дали напоследък не си е купувал фенери. С кого друг си се карал? Той примигна срещу слънцето. Хм. О, да, семейство Ирвинг. Много ли са? Те са цял клан. Живеят в областта Ван Зант. Страхотно. Това стеснява кръга, скептично промърмори тя. И какво си им направил? Нищо. А те в какво те обвиняват? Той хвана ръцете и ги стисна между своите. Кълна се в Бога, Девън, не бях аз. Не бях виновен. Не беше виновен за какво? За бременността на Еладорин. Тя го погледна с недоумение, а след това започна да се смее. Това някаква шега ли е? Напротив. Едва ли щеше да ти е толкова смешно, ако ти бяха налетели ония главорези, облечени в работни дрехи и въоръжени с пушки. Един ден наобиколиха офиса ни с искането да направя от Еладорин почтена жена и да призная детето и за свое. Има ли някаква вероятност действително да си? Ами, донорът? Той възмутено я изгледа. Та тя е още дете, по-малка и от Сейдж. Дори не се сещах коя е преди роднините и да я свалят от карусерията на един пикап. Чичо, не знам си кой я блъсна към мен и ме обвини направо. И тогава познали я? Разбира се. Няколко седмици преди това се бяхме срещнали в една сграда в Хендерсън. Бях там, за да се видя с един клиент. Тък му прекусявах фоайето, когато я забелязах да седи и да си вее с ръка. Изглеждаше така, сякаш всеки момент ще припадне, или ще повърне, а може би и двете. Попитах я дали има нужда от помощ. Тя ми каза, че е малко замаяна и е горещо. А вътре наистина бе страшна горещина. По-топло и от ада. Така че аз и помогнах да стане, придружих я навън и предложих да й купя кутийка кола от един от автоматите на съседната бензиностанция. Влязохме вътре. Нито за миг не съм оставил сам с нея. Единствената част от тялото й, която съм докосвал, е лакътя ти. Разговаряхме малко и тя ме попита какво работя. Остана силно впечатлена от визитната картичка, която й дадох. Спомням си с какво уважение прокара пръсти по гравираните букви. Това бе всичко. След като ме увери, че може да се обади на някой от близките си, за да дойде и да я прибере, аз я оставих да си седи на една купчина гуми и да отпива от колата си. После се оказа, че е била в Хендерсън на лекар в същата тая сграда и че вече е била бременна в четвъртия месец. Нямаше никаква вероятност да съм баща на детето й. Бях просто една удобна изкупителна жертва. В края на краищата тя отстъпи и си призна всичко. Когато свърши разказа си, Девън с изумление поклати глава. Привличаш неприятностите като магнит. Не го правя нарочно. И навсякъде има замесена някоя жена. Или крава. Тя погледна настрани и тихо добави. А сега аз. Лъки покри бузата из дланта си и обърна лицето и към себе си. Изглеждаш толкова тъжна. Така е. Защо? Толкова ли ужасно беше вчера? Да. Беше ужасно да се изправя пред съпруга си, когато и двамата знаехме, че съм му изменила, физически. С теб. И когато съзнаваше, че отново искаш да го направиш. Тя бързо си поедах. Очите й се разшириха, а устните й леко се разтвориха. Не съм казвала подобно нещо, Лъки. Не е необходимо. Прекара палец по долната й устна. Тя тихо простена. Лъки погледна към зърната на гърдите й, които се открояваха под блузата и прошепна. Точно както и преди, тялото ти говори вместо теб. 17. Пат Буш седеше край една маса за пикник в Догол от парк и пиеше бира от бутилка с дълго гърло. Беше против навика му да пие когато е с униформа, попък и да дава официални документи на цивилни лица също не бе съвсем по правилата. Така че той реши, че щом и без това ще го накажат, поне да е сигурен, че има за какво.
Девън предлеждаше най-горния лист от купчината документи. Една от халогенните лампи в парка хвърляше достатъчно светлина, за да може да чете. Беше сложила очилата си. За какви следи става дума? Следи от разлято гориво, които водят към склада, обясни Пат. Имаше няколко такива следи, които излизаха от сградата като спици на колело. От тях са тръгнали пламъците. И са горели дяволски бързо, намеси се Лъки, който седеше в една люлка на съседната детска площадка. Този, който го е направил, не е бил глупав, изръмжа Пат. Очевидно най-напред е затворил вентилационната система в сградата. Бензиновите пари са се събирали подобно на въздух в балон. Само една искра и тия сгъстени пари са избухнали. Експлозията е била достатъчно силна, за да разтопи металните конструкции. Може би ще открием нещо, ако прегледаме тези материали по-внимателно. Девън се опита думите и да прозвучат оптимистично, но Лъки знаеше, че и нейните надежди, подобно и на неговите, са съвсем слаби. Горещо се разкайваше, че бе купил тия фенери, с които понякога работниците маркираха пътя до някои отдалечени сондажни площадки. Пад до пибирата си и добросъвестно изхвърли празната бутилка в кошчето за отпадъци. Май е по-добре да се прибирам. Късно е. Ако попаднете на нещо, уведомете ме. Но в името на Бога, бъдете предпазливи. Не правете нищо, което да привлече вниманието върху вас. Не се безпокой, Пат. Ако ни хванат, името ти изобщо няма да бъде споменато в обясненията ни за това как сме се добрали до доклада. Не е необходимо да ми го казваш, навъси се по-възрастният мъж. Той докосна периферията на шапката си, кимна на Девън и се отправи през парка към патрулната кола. Готова ли си? Попита Лъки. Девън прибра очилата в джоба си, събра купчината документи и му позволи да я хване за ръката, докато вървяха през парка към мустанга на Лъки. Когато се прибраха, къщата бе тъмна. Лори вече си бе легнала. Под вратата на Сейдж се процеждаше светлина, чуваше се радио, но и тя съвсем разумно вече се бе оттеглила в стаята си. На вратата на спалнята за гости, която Лори бе приготвила за нея, Девън се обърна към Лъки. Утре ще се заемем отново с всички, които по една или друга причина ти имат зъб. Ще се опитаме да ги елиминираме един по един. Добре. Ако се сетиш за някой друг, кажи ми, за да го добавя към списъка си. Добре. Слушаш ли ме? Разбира се. Но в действителност изобщо не я чуваше. Спи ли ти се? Малко. А на мен никак. Никога не съм бил толкова бодър и превъзбуден. Забравяш, че започнах деня си с 100 мили шофиране. Лъки кимна, но очите му останаха приковани в шията й. Спалнята харесва ли ти? Попита я той. Чудеше се какво да измисли, за да я задържи още малко. Леглото удобно ли е? Още не съм го опитала, но съм сигурна, че е чудесно. Горещо ли е в стаята? Не, изобщо не е. Може би е прекалено студено. Всичко е наред, Лъки. Имаш ли всичко необходимо? Да. Хавли? Да. Сапун? Да. Туалетна хартия? Да. Тя се усмихна. Майка ти е изключително гостоприемна домакиня. Сигурно ми е оставила и чиния, пълна с сладки и бонбони. Е, добре, в такъв случай, предполагам, че всичко е наред. Да. Но ако имаш нужда от още нещо... Не. Като например, от допълнителни одеяла, възглавници. Той се наведе и леко я докосна по устата, от мен. Зацелува я бавно, като в началото едва я докосваше с върха на езика си, а след това устните им се сляха в гореща целувка. Той простена, обгърна я с ръце и я притисна към тялото си, разтреперено от тъй дълго потисканото желание, което не бе в състояние да контролира повече. Само още веднъж да усети вкуса й. Само веднъж. А след това ще се умее някак си да преживее нощта. Но устните му ставаха все по-настойчиви, езикът му проникваше все по-навътре, ръцете му я притискаха все по-силно. Тя заблъска с юмруци по гърдите му. Той прошепна името й, но най-накрая се предаде и вдигна глава. Не мога, Лъки. Това е просто една целувка. Не, не е. Само една целувка. Нямаме право. Зная, зная. Тогава ме пусни. Моля те. Той я пусна, но не се помръдна от мястото си. Очите им се срещнаха и между тях сякаш избухна пожар.
Лъки с радост забеляза, че и тя като него бе останала почти без дъх, а протестите й бяха твърде слаби и неубедителни. Девън се промуши през вратата и я затвори след себе си, но в очите й се четеше объркване и страст, която по нищо не отстъпваше на тази, изгаряща тялото му. Лъки не можа да мигне през цялата нощ. Мисълта, че тя е само през две стаи от него, а той не може да предприеме нищо, не му даваше мира. След три подобни мъчителни дни, той бе на границата на лудостта. От списъка им на евентуални заподозрения едно по едно отпадаха всички имена. Отхвърляха ги по най-различни причини, но бяха убедени, че никой от хората, с които се бе карал напоследък, не би могъл да подпали склада им. Лъки бе кисел и раздразнителен. Настроението му бе мрачно, езикът – вулгарен, търпението – на привършване. И всичко това, защото бе изгубил всякаква надежда, че може да има Девън. На четвъртия ден, докато пиеха кафето си, тя му каза. Фермерът беше последната ни надежда, но той е бил в Арканзас да купува добитък. Изглежда така, сякаш през оная нощ в града имало само хора, които искрено те обичат. Не знам какво повече можем да направим. Така ли? Той се изсмя. Бях останал с впечатлението, че знаеш всичко. Мислех си, че имаш цяла торба с чудеса. Не ми казвай, че са се свършили. Тя гневно бутна стола си назад, изправи се и се отправи към вратата на кухнята. Когато мина край него, той протегна ръка, обгърна я през талията, придърпа я между широко разтворените си крака и допря чело в корема й. Съжалявам, съжалявам. Зарови глава в меките й гърди, потърка лице в блузата й, вдишвайки сладкия й аромат. Знам, че се държа като негодник, но аз бавно умирам, Девън. Ще експлодирам, ако... Някой идва. Тя се отдръпна от него само няколко секунди преди Лори да влезе в кухнята, последвана от Сейдж. Дори и да бе забелязала напрегнатата обстановка и зачервените им, виновни лица, Лори с нищо не го показа. Сейдж, обаче, ги изгледа с разбиране и безочливо намигна. Е, здравейте! Не ви прекъснахме, нали? Лъки я погледна и изръмжа нещо. Какви са плановете ви за днес? Попита Лори. Всъщност, все още не сме решили, отвърна несигурно Девън. Е, ако питате мен, нещо, което явно смятате за излишно, мисля, че пропускате очевидното. И кое е то, мамо? Лъки погледна с любопитство към нея, макар да изгаряше от желание да напляска дръзката си сестричка. Истински се зарадва на думите на майка си, всъщност би се зарадвал на всеки, който би успял да го отклони за момент от измъчващата го страст. Онзи кагни и противното му приятелче. Литъл Алвин и Джакет Патерсън. Лори само деликатно свира мене при споменаване на имената им. Отвратителни хора, особено Джакет. А и децата на Кагни са си беладжи и порождение. Но да подпалят склада веднага след като ги понатупах. Това вече ми се струва прекалено очевидно. Може би разчитат точно на това. Смятат, че никой няма да се усъмни в тях, защото нещата наистина са очевидни. Девън и Лъки се спогледаха, замислени върху тази възможност. Мисля, че тя има основание. Те съвсем трепетно бяха побеснели от яд. Но и двамата имат железни алибита. Лъжи, кратко заяви Сейдж. Принудили са хората да лъжат заради тях. Лъки задъвка долната си устна, докато обмисляше въпроса. Няма да е много умно от наша страна, ако пак се скараме с тях. Обещахме напад, че няма да има повече неприятности. Освен това, той се захили, може и да не остана жив след още една схватка с Литъл Алвин. И така, какво предлагаш? Попита Девън. Литъл Алвин е силен като вол и подъл като сатаната, но не е кой знае какъв умник. Съгласна съм. Сигурно Джакет е измислил плана за пожара. Нека тогава да опитаме да се възползваме от глупостта на Литъл Алвин. Как? Лъки се облегна назад и с задоволство потупа бедрата си. Ще прибегнем към това, което владее най-добре. Ще го изиграя. Когато спряха пред ръждясалия подвижен дом, Девън нервно навлажни устни и попита. Как изглеждам? Направо страхотно, Лъки изключи двигателя на колата. Тя вдигна нагоре тъмните си очила. С това. Сейдж бе надминала себе си и бе използвала всичките си цветни сенки и моливи, за да й нарисува едно убедително насинено око. Дори и с него. Изкуши се да се наведе към нея и да я целуне. Но като погледна към прозорците на подвижната къщичка, осъзна, че Литъл Алвин може би ги наблюдава.
Ще трябва сама да си отвориш вратата. Той се измъкна през неговата врата и се запъти към караваната, без нито веднъж да погледне към нея. Почука силно на входната врата, а след това и подвикна през рама. Ей, хайде по-бързо! Тя застана до него и процеди през зъби. Свиня! Едва бе прошепнала думата, когато предната врата се отвори с такава сила, че цялата къщичка се залюля върху бетонната площадка. Какво, по дяволите, искаш, Тайлър? С достойна за уважение самоувереност, Лъки го изгледа без да помръдне от мястото си и изръмжа. Най-напред искам да ме пуснеш да вляза. Защо? Ще ти кажа, когато вляза вътре. Значи на куковолято. Обирай си крушите от верандата ми. Литъл Алвин се опита да затръшне вратата под носа им, но Лъки я хвана преди да се е затворила. Или ще влезем сега сами, или ще се върнем по-късно с шериф Буш. И тогава няма да имаш право да избираш. Алвин изгледа Лъки с подозрение, след това погледна Девън и похотливо се изхили. Тая сладка мадама не желае ли да влезе вътре сама? Сладката мадама не желае, процеди Лъки през зъби. Алвин изруга, после се обърна и кимна с глава да го последват. Лъки се канеше да отстъпи в страни и ма припусне Девън пред себе си, но тя бързо го сръга в ребрата, за да му напомни, че според плана им той трябва да се държи като истински мръсник. Къщата приличаше на кочина. Беше оскъдно обзаведена с евтини мебели и засипана с всякакви буклуци, с остатъци от храна, бутилки от алкохол и кутийки от бира. Единствените украшения бяха залепените по стените средни страници, откъснати от най-вулгарните списания за мъже. Само един поглед към тях и Лъки усети как Девън се напряга до него. Без да й обръща внимание той се приближи до една от снимките, разгледа я обстойно и промърмори едно одобрително хехме. Не изчака да го поканят да седне, а нехайно се изпружи на канапето. Хвана Девън за ръката, дръпна я до себе си и арогантно я обгърна през раменете. Какво искаш? Попита домакинът им. Малко студена бира би ни се отразила добре. Една за мен и една за нея, отговори Лъки, като кимна с глава към Девън. Литъл Алвин навъсен хлътна в съседната стая и след малко се върна с три бири. Подаде им две и седна срещу тях в един фотьойл, който очевидно бе любимото му засядане място. Но облегалката, където се опираше главата му, имаше голямо мазно петно, а тапицерията бе прокъсана на няколко места, под задника му и там, където слагаше краката си, когато се облягаше назад. Е, той отпи голяма глътка от бирата си и ги изгледа враждебно. Пат Буш ми отпусна 20 минути, за да се споразумея с теб. Литъл Алвин се разсмя с неприятен, наподобяващ лай смях. Трябва да си полудял, Тайлър. Не смятам да се споразумявам с теб за каквото и да било. Казах ти, че няма да го направи, смотолеви Девън. Аз ти казах да си държиш устата затворена и да ме оставиш аз да се разправям с него, изръмжа Лъки и я погледна заплашително. Той може да не е от най-умните, но не е и глупак. Какво, по дяволите? Искаш ли да чуеш какво имам да ти казвам или не? Защото всяка минутка, която губиш тук с празни приказки, те приближава все повече и повече към федералния затвор. За какво? Девън се изсмя. Лъки нетърпеливо се намръщи. За какво? Презрително повтори той. Виж, Алвин, хайде да караме направо. Властите вече разполагат с достатъчно доказателства, за да ви тикнат в затвора. Дори и без процес. Видяха как презрителната маска на лицето му започна да се пропуква. Самодоволната му усмивка угасна. Какво искаш да кажеш? Какви доказателства? Доказателства, не разбираш ли? Нямаме достатъчно време, за да навлизаме в подробности. Кога ще му кажеш за вестника? Изхленчи Девън. Лъки изруга, сякаш бе разярен, че го е прекъснала. Ще престанеш ли да говориш за това? Остави ме първо да свърша другата работа. При този предварително уговорен сигнал, Девън свали слънчевите си очила и откри на синеното си око. Изобщо не ме е грижа за скапания ви пожар. Ти каза. Какво щеше да ми казваш за доказателствата, които шерифът е събрал? Нетърпеливо попита Литъл Алвин, прекъсвайки поредното им спречкване. Остави ме първо да си свърша работата с човека, разбрали? След това ще поговорим и за теб. Лъки отново се обърна към Алвин и сниши гласа си. В кръчмата изглеждаше така дяволски красива. А сега? Той разпери ръце с раздразнение. Май щеше да е по-добре за всички ни, ако ти я бе оправило ная нощ, а не аз. Но както и да е. Докъде бях стигнал?
За доказателствата, които имат срещу мен, проплака Алвин. О, да, тези документи са секретни. Единственото, което зная, е, че Пат обеща първо да прибере джакет, но никой не може да каже колко време ще му отнеме това. Всеки момент може да пристигне тук. За всеки случай Лъки погледна през рамо към окъсаните пердета на прозорците. Арестуват джакет. Тлъстото лице на Литъл Алвин се покри с пот. Да, в този момент. А ти знаеш що за невестулка е този малък кучи син. Би предал и собствената си майка. Само един Господ знае какво ще им изприказва за теб. Може да им каже, че ти сам си запалил склада ни. Литъл Алвин проплака като пеленаче, което за миг е изгубило майка си от погледа си и се спусна към вратата. Предугадил хода му, Лъки се спусна след него, хвана го за яката и го завъртя обратно. Ние сме тук, за да ти помогнем, Алвин. Ти да не ме мислиш за вчерашен, Тайлър. Ако направиш доброволни самопризнания, ще получиш по-лека присъда. В противен случай с теб е свършено. Лъжец, Литъл Алвин започна да се дърпа и да се извива насам натам, опитвайки се да се освободи. Лъки обаче го държеше здраво. Защо си решил да ме предупредиш, Тайлър? Не аз. Пат ме помоли. Има нужда само от още едно доказателство, за да пипне яко джакет. И тъй като разбра, че ще идваме да говорим с теб по нейния въпрос, той ме помоли да ти предложа сделка. Много почтено от негова страна, нали? Виж, всички знаят, че джакет е измислил плана за пожара, но не могат да го докажат. Та, точно така, запелтечи Литъл Алвин. По дяволите, та аз дори не можех да мисля ясно през оная нощ. След твоя удар всичките ми вътрешности сякаш се бяха качили в гърлото ми. Но джакет каза. Почакай, изшътка Лъки. Разкажи всички подробности на Пат, когато пристигне тук. Кажи му, например, откъде джакет взе ония фенери. От гаража на сестра си, веднага издрънка Литъл Алвин. Нейният мъж работи по строежа на пътищата. Джакет каза, че ще си помислят, че ти си го направил, защото те видял да носиш фенери. Казах ти да почакаш. Мен това не ме интересува. Когато намерят фенерите, сигурно ще намерят и бидоните с бензин. Да. Взехме ги от гаража на зет му. Казах ти да почакаш, докато дойде Пат. Бутна Литъл Алвин обратно в стола му. Бившият футболен състезател трепереше целият. Лицето му бе окъпано в пот. Сега като свърши с това, ще се заловиш ли и с моя въпрос? Попита Деван с плачлив глас. Лъки изпусна струя въздух. Разбира се, разбира се. Дай му нещо за писане. Да пиша. Какво да пиша? Очите на Литъл страхливо се местеха от единия към другия и обратно. Чете ли във вестниците, че нейният старец е в затвора? Алвин те покимна. Е, той я обвинява, че се е срещала с мен много преди нощта на пожара. Твърди даже, че сме се виждали с нея още преди той да отиде в Пандиза. Ако надзирателите не го бяха спрели. Лъки посочи на синеното и око и продължи. Както и да е. Можеш ли да напишеш на един лист, че аз я забърсах едва оная вечер в кръчмата и че срещата ни беше напълно случайна? Разбира се, разбира се. Мога да направя зова. Добре. Пет пари не давам, какво си мисли стареца ти, но тя ми извади душата да дойдем при теб. Нали знаеш какви са жените? Деван подаде на Алвин молив и лист хартия. Докато пишеш, аз ще се обадя на Пат по телефона. Надявам се да не е прекалено късно. Ще му кажа, че си готов да говориш, нали? Точно така, нетърпеливо се съгласи Литъл Алвин. Моите вкъщи ме предупреждаваха да не се доверявам на джакет. Били са прави, дълбокомислено заяви Лъки. Когато става дума за ум, вие двамата просто сте несравними. Потупа Алвин по рамото, сякаш бяха стари приятели. Гаражът на зет му, а? Не зная дори къде живее този човек. На път номер 4. До големия зърнен силос. Лъки погледна към Деван под главата на Алвин и се усмихна. 18. Те се смееха така силно, че по лицата им се стичаха сълзи и във възбудата си непрекъснато се блъскаха един в друг. Когато Пат пристигна, Литъл Алвин хленчеше като бебе за издевателствата, на които подлагат в затвора знаменитости като него. Винаги съм подозирал, че под подлостта и безчестието му се крие един невероятно страхлив негодник. Сега вече зная, че е точно така. Семейство Тайлър се бяха събрали във всекидневната. Чейз, Таня, Лори и Сейдж слушаха разказа им с изключителен интерес. Аз всъщност започнах дори да го съжалявам,
призна Девън. Затова ли му направи чаша чай? Чай. Изсмя се Чейз. Литъл Алвин пил чай. Тя зае пакетче чай от един от съседите му, приготви го и настоя той да го изпие, докато Пат и заместникът му чакаха пристигането на адвоката на Алвин, за да могат да запишат показанията му. Е, според мен е постъпила наистина благородно, Лори веднага застана на страната на Девън. Но не мога да кажа, че изпитвам съжаление към Алвин. Всички хлапета на Кагни израснаха без никакъв контрол от страна на родителите си и винаги са били хулигани и побойници. Чудя се как все още не са се озовали всички зад решетките. А какво стана с Жакет? Усмирил смеха си, Чейз пожела да узнае края на историята. Издадоха заповед за арестуването му. Той си мисли, че нищо не го заплашва, така че няма да е трудно да го намерят. О, така се радвам, че ти се отърва, каза Таня. Надявам се всичко пак да се върне към нормалния си ход, каза Сейдж. Между другото, Лъки, тази сутрин ходих в града и видях Сюзан Янг в сградата за химическо чистене. Не вдигаше поглед от земята. За пръв път откакто я познавам, не ме изгледа с надменния си и високомерен поглед. Нейният мръсен, подъл номер този път едва не повлече и нея, каза Чейз. Предполагам, че се страхува от Божието наказание. Или от Лъки, каза Сейдж и се захили на брат си. Чейз се изправи и подаде ръка, за да помогне на Таня. Отивам в офиса, за да се обадя на застрахователната компания. Сега, когато всички обвинения срещу нас са отхвърлени, те вече могат да се заемат с искани. Какво ще правим с парите? Попита Лъки. Ще върнем заема на банката или ще се опитаме да възстановим оборудването, което изгубихме при пожара? Трябва да го обсъдим, каза Чейз. Но не точно сега, намеси се Лори. Не искам да си разваляме настроението с разговори за бизнес. Тя хвана Таня за ръката и двете се отправиха към вратата. Е, какво става с къщата? Намери ли нещо подходящо? Да, тази сутрин, усмихнато докладва Таня. Марси ме заведе да видя една, която наистина ми хареса. Искам и Чейз да я види. Скоро ще го направя, обеща той. Как се чувстваш? Попита Лори. Отлично. Само вечер понякога имам леки стомашни неразположения. Чейз и Таня се сбогуваха с останалите и си тръгнаха. За да ознаменува освобождаването па брат си, Чейз наду клаксона на колата, докато се отдалечаваха по алеята към главния път. Знаете ли какво ми се прави? Попита Лъки. Язди ми се. Кой идва с мен? Сейдж, аз ще трябва да ти откажем. Имаме час при заболекаря в града. О, мамо! Не мога да го отлагам повече, Сейдж. Три пъти вече го отлагам. Сейдж разбра, че няма шанс да спечели спора и неохотно последва майка си към задния вход, където Лъки винаги паркираше колата си. Лъки се обърна към Девън. Значи оставаш само ти. Аз наистина трябва да се връщам в Далас. Мама очевидно очаква, че ще останеш още една нощ. Откъде знаеш? Не се сбогува с теб. Напротив, направи го. Това ли? Ами, това не бе официално сбогуване. Нейните официални сбогувания продължават безкрайно дълго, с много прегръдки, целувки, безброй мокри от сълзи кърпички. Няма какво повече да ме задържа тук, Лъки. Но сигурно можеш да пожертваш един час да пояздим, погледна я ласкаво. Освен това не можеш да напуснеш семейството ни без да изтърпиш цялата церемония по официалното сбогуване. Усмивката му беше толкова обезоръжаваща, че тя капитулира преди да успее да изреди всички причини, които бе подготвила. Дай ми няколко минути, за да измия тая чернилка от окото си и да се преоблека, каза тя и се отправи към стълбището. Ще се срещнем в конюшнята. Девън препускаше след Лъки, като се давеше в облака прах, вдигнат изпод копитата на коня му. Не е честно, извика тя. Ти ме измами. Естествено, чисто сърдечно си призна той, прехвърли крак през седлото и скочи от коня. Как иначе щях да съм сигурен, че ще спечеля? Девън се плъзна от седлото и слезе на земята. Прякорът ти в такъв случай не е точен. Ти печелиш с измама, а не защото си чак толкова късметлия. Той се разсмя, взе юздите от ръката и вкара и двата коня в конюшнята. Вътре беше хладно и приятно за разлика от горещия и слънчев следобед навън. Е, не може да се каже, че не съм бил и късметлия, каза той.
Сръчно свали седлата от конете, а след това започна да ги разхожда напред-назад по широката пътека в конюшнята, за да ги поохлади. Девън вървеше край него. И за това ли са ти прикачили този прякор? Малко или много? Кой ти го измисли? Широка усмивка разцъфна на загорялото му лице. Чейз. Защо? Ами, той и няколко негови приятели. Замълча и погледна към нея. Сигурна ли си, че искаш да чуеш това? Сигурна съм. Добре, но не забравяй, че ти настоя. Историята май ще се окаже не съвсем почтена. Така е. Бях 14 годишен и една вечер изнудих Чейз и няколко негови приятели, които бяха взели колата на родителите на едното момче, да ме вземат със себе си. Най-накрая се озовахме на една площадка за игра на кегли в Килгър. Момчетата отидоха там, защото търсеха една жена. Случайна жена. Не. Една точно определена жена. Мога ли да попитам защо? Чакай, дай да ти помогна. Тя загреба зърна в една кофа, докато Лъки изтриваше гърба на коня, който тя бе яздила. Разкажи ми за жената. Ръцете му, стиснали чесалото, сръчно се плъзгаха по тялото на животното. Тя имаше умопомрачително тяло и го показваше на селен дори като нас. Носеше плътно прилепнали пуловери без сутиен. Имаше си най-различни номера. Преместиха се в следващия бокс и се заеха с коня, който бе яздил Лъки. И какво се случи? Попита Девън и постави кофата с зърното така, че конят да може да го достигне. Предполагам, че съм искал да докажа на другите момчета, че аз съм жребец като тях, макар че бях по-малък. Така че се приближих до нея и завързах разговор. За какво? За баща ми, който бил невинно обвинен в шпионаж и гниел в затвора някъде отвъд желязната завеса. Девън отпусна ръце, разсмя се и го изгледа невярващо. И тя се хвана. Предполагам. Така и не разбрах. Може би и бе писнало от Кегелбана. Както и да е, казах и, че събирам алуминиеви кутии и ги продавам за рециклиране, за да изкарам достатъчно пари и да откупя свободата му от оная комунистическа страна. Тя ме покани в дома си и ми каза, че мога да взема всички кутийки, които намеря. Девън го погледна и се насочи към мивката в задния край на обора, където си измиха ръцете, поделяйки си един сапун. А междувременно Чейз и приятелите му не са имали и най-малката представа за какво си говорите, каза Девън и изтръска водата от ръцете си преди да посегне към кърпата. Точно така. Те си помислиха, че тя ме води у дома си, за да се отдадем на похотливи занимания. Той присви вежди. Зад гърба и правех най-различни знаци, с които да им покажа, че тя умира за мен. Представям си картинката. Така че се качих на колата и отидохме заедно в къщата й. Чувствах се като последен глупак, докато изравях кутийките от буклука и ги поставях в една пазарска торба, която тя ми бе дала. Макар че гледката наистина си заслужаваше. Гледката. Тялото й. О, да, тялото. Тя беше олицетворение на фантазиите на всяко подрастващо момче. Сега, когато вкусът ми е значително по-изтънчен, той оценяващо изгледа стройната и елегантна фигура на Девън, разбирам, че тя е била малко дебеличка, но тогава смятах, че е страхотна. И така, приковал очи в задника й, аз се ровех в буклука и търсех кутийки, а тя не преставаше да повтаря, че е изключително смело от моя страна да се заема с една толкова опасна мисия и че сигурно е ужасно човек да бъде затворен в чужда и враждебна страна. Тялото й можеше да бъде оценено с 10, но коефициентът й за интелигентност се измерваше с едно цифрено число и то от най-малките. Значи от типа жени, които постоянно зле поставят каузите на феминистките движения. Точно. Тя е истински прототип. Лъки заведе Девън в една малка стая в задната част на конюшнята. Там имаше няколко стола, двойно легло с железни табли, които някога са били боядисани в светло-синьо, и хладилник. Дръпна шнура на монтирания на тавана вентилатор и той с леко бръмчене раздвижи застоялия горещ въздух. Извади две кутийки с сок от хладилника, подаде едната на Девън, а другата отвори за себе си. Изобщо ли не се опита да те прелъсти? Той със съжаление поклати глава. Сега, като се връщам назад, понякога се хокам, че така лошо си изиграх козовете. Когато най-накрая събрах достатъчно кураж, за да я прегърна, тя започна да ме утешава. Непрекъснато повтаряше, бедното дете. В очите аз бях едно дяволски почтено хлапе, което просто не можеше да бъде покварено.
Когато стана време да си ходя, в къщата и вече не останаха никакви кутийки, а си казах, че предпочитам да си изляза през задния вход. Разбираш ли, знаех, че Чейс и другите са ни последвали и ме чакат пред къщата. Излязох през задния вход, стиснал в ръка дрънчащата торба с кутии и се скрих в храстите. И престоях там още един час, преди останалите момчета да изгубят търпение и да започнат да натискат клаксона. Аз си бях разкопчал ризата, направил си бях няколко дръскотини по гърдите и по корема, разрошил си бях косата, за да създам впечатлението, че току-що съм се измъкнал от лапите на мадамата. Лицето на Деван изразяваше странна смесица от недоверие и весело недоумение. Тя опипа с ръце пространството зад себе си и се отпусна на ръба на леглото. Старата пружина изскърца. Не мога да повярвам. Толкова ли важно е било за теб да докажеш мъжествеността си? В оня период от живота ми, да. Но както и да е. Важното е, че момчетата се хванаха. Когато привърших задъхания си, потресаващ разказ, те вече бяха сигурни, че тя ме бе вкарала в леглото си и че бях преживял всичко това, за което те можеха само да си мечтаят. Тогава започнаха да ме наричат Лъки. И до ден днешен не знаят какво всъщност се случи. Даже и Чейс. Даже и той. Лъки с въси вежди. Няма да му кажеш, нали? Тя се разсмя, сложи ръце зад главата си и се отпусна на леглото. И да разваля този мит. Не бих си и помислила нещо подобно. Добре. Той седна на ръба на леглото и се усмихна. Така или иначе изобщо няма смисъл да повдигаш този въпрос, защото не след дълго аз наистина станах мъж с едно момиче от класа ми по алгебра. Усмивката на Деван изчезна и тя обърна очи към него. Винаги ти е било много лесно да покоряваш жените, нали? Тя се надигна, за да седне, но Лъки преплете пръсти в нейните и я натисна достатъчно силно, за да я положи отново по гръб върху евтината покривка на леглото. Всички жени, Деван, с изключение на една. Нищо с теб не е лесно. Позволи ми да стана. Не още. Искам да стана. Аз също, прошепна той с дрезгав глас и доближи лицето си до нейното. Притиснаха се един към друг в жадна и ненаситна целувка. Лъки промуши езика си между устните й, между зъбите й, дълбоко в устата й. Преплел пръсти в нейните, той бавно покри тялото й със своето и се опита с коляно да разтвори краката й. Пусна ръцете й и зарови пръсти в разпуснатата й коса. Главата й остана неподвижна, докато устните му нежно покоряваха сладката й уста. Забравила протестите и съпротивата си, тя обви тялото му с ръце и силно го притегли към себе си. Ръцете й нежно милваха стегнатия му мускулест гръб. Под главите им тихо бръмчеше вентилаторът, хладният въздух ласкаво галеше телата им, изгаряни от огън и желание. Откъм конюшнята долиташе пръхтенето на конете, но единствените звуци, които отекваха в главите им, бяха страстните възклицания, издавани от самите тях, разтърсвани от импулса си да се слеят в едно. Той откъсна устни от нейните и надникна дълбоко в очите й. Искам те, Деван. По дяволите, така те искам. Отново я зацелува ненаситно, докато ръцете му трескаво се опитваха да разкопчеят копчетата на обикновената и бяла риза. Когато най-после успя, той рязко и разтвори отметна настрана. Закопчалката на сутиена и се отвори само с едно движение на пръстите му. Той започна да гали тялото й. Очите му бяха пълни с възторг и обожание. Устните му се спуснаха към сочната плът и нежно я зацелуваха. Лъки, прошепна тя с глас, натежал от болка и екстаз. Промуши пръсти през косата му и притисна главата му към гърдите си. Бедрата й се раздалечиха, той се настани между тях и с бавни и равномерни тласъци започна да се движи върху нея. Целуваше гърдите й отново и отново, галеше ги и ги възбуждаше с език. Тъкмо когато тя си мислеше, че е достигнала върха на насладата, той прокарваше език по зърната и те запламтяваха от още по-силна страст. В продължение на няколко седмици Лъки се бе опитвал да убеди сам себе си, че желая Деван Хейнс само защото тя не го иска. Залъгвал се бе с мисълта, че всичко е плод на неговото развихрило се въображение, че единствената нощ, която бяха прекарали заедно, изобщо не е била така изключителна и неповторима. Само един миг в прегръдките й, обаче, бе пратил цялата му теория по дяволите. Той я желаеше. Искаше я точно в този момент, искаше да я има и утре, и в други ден, искаше да е негова завинаги. Искаше да я притежава цялата, да се опива от аромата и нежността й, да се наслаждава на красотата й.
Искаше да притежава смеха и опакия и нрав. Започнал бе да харесва воинствения и феминизъм, острия и аналитичен ум, очарователните, а понякога и досадни дребни изненади, които му сервираше всеки ден. Искаше всичко, което принадлежеше на Девън, което я изграждаше като личност и интелект. Докато устните му бавно обсипаха корема изцелувки, ръцете му разкопчаха дънките и ги смъкнаха надолу. Очарован и запленен, той продължи да изследва тялото й, докато накрая усети върху устните си най-нежните и фини косъмчета на женствената й плът. Девън, прошепна той скупнеш. Девън. Прониквайки още по-навътре, той разтвори устни и настойчиво я зацелува. Усещаше жаркото желание и страстта, които изгаряха тялото й. Не. Тя изведнъж го отблъсна, изтърколи се настрана и се сви на кълбо. Това, което вършим, е грешно. Не мога. Не мога. Лъки се вгледа в нея, като едва си поемаше дъх и се стараеше да събере мислите си, за да прецени тая очевидно абсолютно нелепа ситуация. Видя сълзите й, но още преди това бе разбрал, че тя не се опитва да му играе номера. Девън искрено страдаше и той не можеше да я гледа толкова нещастна, разкъсвана от болка и вина. Всичко е наред, Девън, каза тихо той с предрезгавял глас и нежно положи ръка на рамото й. Безуспешно се опита да придърпа ризата върху голите й гърди, които все още бяха влажни и зачервени от ласките му. Никога не бих те принудил да направиш нещо, което би те накарало да намразиш себе си или мен. Никога. Тя обърна глава и го погледна с блеснали от сълзите очи. Аз съм омъжена, Лъки, гласът ти трепереше от отчаяние. Омъжена съм. Зная. Старото легло се разлюля, когато той скочи и изхвърча през вратата. Няколко пъти измина разстоянието от единия до другия край на конюшнята, като проклинаше съдбата и скърцаше с зъби, опитвайки се да охлади страстите си и да обоздае гнева си. Когато обаче Девън се присъедини към него, гневът му моментално утихна. Изписаното на лицето и отчаяние прогони яда му. В очите й все още имаше сълзи. Устните й, подути от жарките целувки, и придаваха вид на истинска жертва. Какъв тогава беше той? Палачът? Виновникът? Да. Ще те изпратя до къщата, нежно й каза. Тя не пое ръката, която й протегна, но тръгна редом с него. Веднага щом влязоха, Девън каза. Няма да ми отнеме много време, за да опаковам багажа си. Преди да успее да я спре, тя изтича нагоре на стълбите. Страшно му се искаше майка му да позволяваше в къщата да се внася алкохол. Никога не бе изпитвал такава остра нужда от уиски. Прекара най-дългите 10 минути в живота си, като се щураше от стая в стая, разкъсван от мисълта, че Девън е на горния етаж и се приготвя да напусне живота му завинаги. Тя вече бе стигнала до най-долното стъпало, когато той я чу и се втурна да я пресрещне. Видя куфъра, който стискаше в ръката си. Девън. Довиждане, Лъки. Радвам се, че тая бъркотия се разреши благополучно за теб. Аз, разбира се, никога не съм се съмнявала, че всички подозрения ще отпаднат от теб. Благодари от мое име на майка си за гостоприемството, а и на всички останали. Вие бяхте толкова добри, толкова. Гласът изсекна от вълнението. Тя мина край него и се запъти към входната врата. Той я сграбчи за ръката и я завъртя към себе си. Не можеш да си тръгнеш просто ей така. Трябва. Но ти не искаш да тръгнеш, Девън. По дяволите, зная, че не искаш. Аз съм омъжена. За мъж, когато не обичаш. Откъде знаеш? Той пристъпи една крачка към нея. Време беше за решителни действия. Цялото му бъдеще бе заложено на карта. Зная. Ако го обичаше, нямаше да ми позволиш да те любя онази нощ. Не беше чак толкова сънена тогава. А и нямаше да допуснеш да стигнем толкова далеч, когато се събуди напълно и разбра какво става. И знаеш ли какво? Мисля, че и той не те обича. Иначе не би се държал по този начин, когато отиде при него, за да му обясниш случилото се. Ако те обичаше, щеше да бъде смазан от болка, щеше да бъде разярен, може би щеше да е твърдо решен да ме кастрира или да ме убие, но в никой случай нямаше да постъпи като дете, на което са счупили любимата играчка. Моментната и предизвикателна решимост се изпари и тя наведе глава. Това, което казва или прави Грек, няма никакво значение. Важно е това, което ние правим. Тръгвам си, Лъки. Никакви разговори няма да променят решението ми. Не мога да ти позволя да си отидеш просто ей така. Нямаш друг избор. Нито пък аз.
Тя отново го заобиколи. И той отново я спря. А ако имаше друг избор? Но нямам. Но ако имаше, упорито повтори той, щеше ли да останеш при мен? Тогава тя направи нещо, което бе избягвала през цялото време, погледна го право в очите. Купнежът, изписан на лицето й, бе отражение на чувствата, които разкъсваха душата му. Той се усмихна тържествуващо, вдигна ръка и я погали по бузата. Ако имаше избор, щеше да ми позволиш да те обичам, нали? Попита я той с развълнуван глас. Обхваналото ги физическо и емоционално напрежение бе почти осезаемо. Очите й крещяха да, да, но на глас не каза нищо. Вместо това се обърна към вратата. Довиждане, Лъки. Напълно обезсърчен и подтиснат, той се отпусна на най-долното стъпало и се заслуша в леките й стъпки, докато прекосяваше верандата и засипаната с чакъл алея. Чуя да отваря, а след това да затваря вратата на колата си, а после се разнесе и ръмженето на двигателя. Лъки остана на мястото си дълго след като ревът на мотора заглъхна напълно. Искаше да й даде достатъчно време да измине разделящите ги мили. Той седеше заслушан в нещо друго, в самия себе си. Тялото на тази жена го привличаше повече, отколкото телата на жените, които някога бе имал, взети заедно. Единственото сексуално преживяване с нея превъзхождаше всичко, което тялото му беше познало до този момент. Бе имал много жени, по-страстни, по-дръзки, по-припрени, по-спокойни, но никоя от тях не бе така примамливо женствена. Никоя от тях не късаше сърцето му, не владееше ума му. Сърцето му обаче нашепваше, че купнежът по нея не бе чисто физически. Той дори не можеше да си представи бъдещето си без Деван от тук нататък. Нямаше да има какво да очаква, на какво да се надява, ако тя не присъства в живота му. Щеше с ужас и страх да очаква всеки следващ ден. Всяка следваща година. Всяко следващо десетилетие. Разумът му подсказваше, че ситуацията е безнадеждна и че той го бе разбрал още в момента, в който му бе съобщила, че е омъжена. Грег Шелби не бе най-сериозният им враг. Далеч по-страшни и убедителни бяха собствените им съвести. Нито един от двамата не можеше да поддържа една непочтена любовна авантюра. Ако можеха, те едва ли щяха да са така привлечени един от друг. Ако можеха, те щяха да са съвсем различни хора. Каква ирония! Точно моралните принципи, които толкова уважаваха един от друг, правеха любовта им невъзможна. Но Джеймс Лоуренс Тайлър бе не само късметлия, той беше и непобедим оптимист. Нямаше невъзможни неща. Той просто не можеше да приеме тази ситуация. Съдбата не можеше да му изиграе чак толкова лош номер. Нещата не можеха да спрат до тук. Деван не можеше просто ей така да си излезе от живота му и да ги остави и двамата съсипани и нещастни. Нямаше начин. Той просто нямаше да го позволи. В никакъв случай. 19. Посещенията са ограничени в рамките на 15 минути. Лъки бе въведен в залата, в която преди седмица Деван за кратко се бе видяла с съпруга си. Разбирам, каза той на надзирателя. Благодаря ви, че толкова бързо уредихте това свиждане. През дългите, безсънни часове на изминалата нощ Лъки изведнъж бе проумял, че единственото доблестно и почтено нещо, което би могъл да предприеме, е да се срещне с съпруга на Деван. Все още не знаете какво точно ще каже на Грег Шелби. Дали пък не трябваше смирено да заяви, че съжалява за прекараната с Деван нощ? Каква ужасна мисъл! Та той изобщо не съжаляваше. Да каже нещо подобно, означаваше да излъже. Струваше му се, че най-добре щеше да бъде да говори направо и да каже на човека, че е влюбен в жена му. Това също му бе хрумнало през мъчително дългата, самотна нощ. Въпреки всичките си флиртове и авантюри, Лъки винаги бе знаел, че някой ден ще срещне жената, която ще превърне брачната вярност от задължение в удоволствие. Деван Хейнс беше тази жена. Бе успяла да затвърди моногамията в единствената форма на сексуално общуване, което той можеше да приеме в този момент. Така както Таня беше засенчила всички предишни момичета на Чейз, така и Деван бе превърнала всички останали жени в нейни бледи и безинтересни подобия. Тя бе в състояние да удовлетвори всичките му потребности. Можеше да превърне задоволяването на собствените си нужди и желания в предизвикателство, на което той бе готов да посвети целия си живот. Настръхваше само като си помислеше, че негово дете би могло да расте в утробата на Деван. Точно това неповторимо усещане заедно с буцата, която засядаше в гърлото му всеки път,
Когато си помислеше, че те двамата биха могли да си имат свое дете, го убеди, че чувството, което изпитва към нея, е любов. Заедно с любовта, обаче, дойде и ужасът. Това бе един от уроците, които децата на Тайлър бяха усвоили от двамата си родители. Когато обичаш някого, можеш понякога да го нараниш, да го разочароваш, да го ядосаш, но никога, при никакви обстоятелства не бива да го опозоряваш и безчестиш. Точно този морален принцип го беше заставил да измине пътя до затвора и да се срещне с съпруга й. Ти ли си Тайлър? Чу въпроса, Лъки се обърна и видя за пръв път Грег Шелби. Веднага си отдъхна с облегчение. С ужас бе очаквал срещата, защото си представяше, че срещу него ще застане един облечен в затворнически дрехи Мел Гибсън с израз на истински мъченик. Вместо това пред него стоеше един загорял, симпатичен мъж, когато обаче Сейдж в никакъв случай не би нарекла сладор. С чувство на задоволство Лъки забеляза оредяващата му коса. Господин Шелби. Точно така. С нехайно и странно предизвикателно изражение, той прекоси стаята и седна на канапето, като опря ръце на облегалката му. Равнодушието му изненада Лъки. Изненада го, но и силно го раздразни и ядоса. Този кучи син нямаше да го хване за гърлото. Нима Девън не заслужаваше поне това. Шелби поде. Не е необходимо да ви питам защо искате да ме видите, нали? Да, така е. Вече сте прочел за случилото се във вестниците. Да, заедно с всички останали, с горчивина отбеляза той. Лъки седна на един стол до канапето. Двамата мъже застанаха на штрек и се измериха с поглед. Съжалявам, че трябваше да го научите по този начин, Лъки бе напълно искрен. Съжалявам, че не ви е било никак лесно, но за Девън беше дяволски по-трудно. Шелби изсумтя. Но тя не е в затвора, нали? Тя не е извършила престъпление. Шелби леко се стъписа от рязката откровеност и абсолютна прямота на Лъки. След това хитро се усмихна. Има хора, които биха решили, че това, което е направила с вас, е престъпление. Аз не мисля така. Нито пък вие. Откъде знаеш какво мисля аз, Тайлър? Ако бяхте толкова разстроен от нейното прелюбодейство, едва ли щяхме да обсъждаме въпроса така спокойно. Шелби отново се усмихна лукаво и саркастично. Прав сте. Девън е истинска светица. Единственото и престъпление бе, че се омъжи за човек, който трябваше да влезе в затвора. Лъки се облегна спокойно назад, сякаш те двамата обсъждаха бейсболния сезон, а не въпрос, който би могъл да промени цялото му бъдеще. Питам се защо го е направила. Шелби го изгледа с проницателен поглед, а после свира мене. Стана от канапето и отиде да си налее чаша кафе. Искате ли и вие? Не, благодаря. Шелби духна няколко пъти горещото кафе и отпи. Девън искаше да проникне в същността на едно престъпление, което повечето хора биха нарекли просто хитър бизнес. И понеже аз твърдях, че съм невинен, че съм жертва на престъпници, които са пипали прекалено умело, за да бъдат заловени, Девън реши, че това ще бъде дяволски добър материал за колонката й. Тя е много талантлива. Тук сте напълно прав. Тя успя да накара всички вестници в Далас да работят в моя полза. Той се намръщи. Жалко, че на съдията и съдебните заседатели е забранено да четат вестници. Може би трябваше да я изправим на свидетелската скамейка. Вероятно щеше да успее да ги убеди в невинността ми. Така както вие убедихте нея. Шелби отново уклончиво свира мене. Беше прекалено умен, за да признае каквото и да е, или да позволи да го хванат натясно. На Лъки му се прииска да размаже самодоволната му физиономия. Девън получи от женирбата ни това, което желаеше, рече Шелби. Ако намеквате, че единственото, което е искала, са били няколко добри статии, значи изобщо не я познавате. Шелби почти се разсмя. Може и да сте прав, Тайлър. Вие сигурно я познавате толкова добре, колкото и аз. Лъки нямаше никакво намерение да обсъжда взаимоотношенията си с Девън е този човек, когато с всяка изминала минута презираше все повече и повече. Шелби допи кафето си и хвърли пластмасовата чашка в кошчето. Знаете ли, аз съм образцов затворник, разприказва се той. Не се оплаквам от храната. Поддържам безупречен ред в килията си. Не се карам с останалите затворници. Имам всички шансове за предсрочно освобождаване. Обърна се и заплашително изгледа Лъки.
И в този момент вие забърсвате Девън, а тя няма дори достатъчно ум в главата си, за да си държи устата затворена. Ръцете на Лъки се свиха в юмруци, но Шелби бе толкова погълнат от собствения си гняв, че не забеляза нито юмруците, нито здраво стиснатите му челюсти. Не исках никакви усложнения. Адвокатът ми твърдеше, че имам всички основания да изляза от затвора още след първото преразглеждане на присъдата, ако досието ми е напълно чисто. А сега това, излая той. Случилото се няма нищо общо с мен, разбира се, но властите не могат да не си помислят, че прибързаната ни женитба е била просто един трик, опит на Девън да ме спаси от затвора, като настрои общественото мнение в моя полза. Както и е било в действителност. Характерът на Шелби вече му бе съвсем ясен. Беше подвел Девън, накарал я бе да го съжалява, принудил я бе да се омъжи за него веднага, така, както по време на война момичетата се омъжват за войници, които заминават на предната бойна линия. Не бе допускал, че съществува мъж, който би паднал толкова ниско, който би се възползвал така безскрупулно от някоя жена, а Шелби очевидно не изпитваше никакво съжаление към Девън, не се замисляше как и се е отразил скандалът. Безпокоеше се единствено за себе си. Той продължаваше да говори. Искам да кажа, че щом жена ми спи с други мъже, това не говори кой знае колко добре за брака ни, нали? Да, така е. Лъки се изправи. Кажете ми нещо. Обичали сте я някога? Да я обичам. Повтори Шелби с презрение. Излязох пълен глупак. Съществуваше възможност въздействащите и убедителни статии на Девън да ме отърват от затвора и се постарах да се възползвам от тях колкото се може по-добре. Но не се получи. След това се ожених за нея с надеждата, че това може да помогне, но и тук изгубих. И какво стана? Получих съпруга, която не може да ми бъде полезна по никакъв начин. Всъщност, сега, когато стана известна по такъв печален повод, тя вече се превърна в досадно бреме. Но най-нелепото от всичко е, че аз дори не можах да се възползвам от утешителната награда, нейното сладко тяло. Сърцето на Лъки подскочи в гърдите му. Само завидното му самообладание му помогна да не зяпне от изненада. В ушите му кънтяха думите на Шелби. Тялото му потрепери от вълнение. Глупава кучка. Щом е решила да се раздава наляво и надясно, можеше поне да се постарае да запази авантюрите си в тайна, докато изляза от затвора. Лъки, разкъсван едновременно от сляпа ярост и силно щастие, трябваше да се отдалечи малко, защото не бе сигурен дали ще успее да се сдържи да не забие юмрук в зъбите на Шелби. През последните няколко седмици бе научил колко важни са самообладанието и самоконтролът. Той протегна ръка пред себе си и насочи показалеца си към затворника. Очите му бяха сини и студени като късче лед. Когато излезеш от тук, ще те смажа от бой. Изрекал обещанието си, той се обърна на пета и се отправи към вратата. Там се спря, помисли за момент и додаде, не след дълго за теб няма да има никакво значение с кого спи Девън. Бракът ви ще бъде анулиран. Когато вратата на офиса се отвори, че издигна глава от документите, върху които работеше. С изненада видя Таня. След нея вървеше висока, привлекателна жена. Патето. Той се изправи и заобиколи бюрото, за да поздрави бившата си съученичка. Първо й подаде ръка, а след това бързо я прегърна. Здравей, Чейз, поздрави го тя през смях. Радвам се да те видя. Защо нито веднъж не дойде на събиранията на класа ни? Погледна я усмихнат и добави. Изглеждаш фантастично. Не мога да повярвам, че продължаваш да я наричаш с това ужасно име, възкликна Таня. Ти не се сърдит, нали? Попита Чейз. Не, разбира се. Щом съм могла да понасям тоя прякор, когато бях чувствително, несигурно в себе си девойче, значи мога да се справя с него и сега, когато съм зряла жена. А що се отнася до сбирките на класа, няколко години живях в Хюстън и ангажиментите ми не ми позволяваха да дойда. Чейз я изгледа с одобрение. Ти наистина изглеждаш страхотно, Марси. Изминалите години са били не просто благосклонни към теб, били са направо щедри. Чувам, че бизнесът ти процъфтява. Благодаря ти. О, да, имам удоволствието сама да се занимавам с собствения си бизнес. През последните 1-2 години нещата не вървяха толкова добре, но мисля, че се справям нелошо, като се има предвид икономическото състояние на страната. Да можех и аз да кажа същото, добродушно отбеляза той. О, разбрах, че имате много щастлив повод за празнуване.
казах и за бебето, информира го Таня. А тя ме убеди, че въпреки ограничения ни бюджет, можем да си позволим да си купим къща и точно сега е моментът да го направим. Пазарът е подходящ за купуване, повтори тя думите на Марси. Да вадя ли чековата си книжка? Заядливо я попита той. Не още. Марси, аз искаме да дойдеш с нас и да видиш къщата, която тя ми показа вчера. Аз мисля, че е идеална. Ще дойдеш ли? Какво? Сега? Моля те. Извинявай, скъпа, но не мога. Оживеното лице на Таня помръкна. По всяко друго време бих дошъл, но сега очаквам представител на застрахователната компания. Трябваше да пристигне точно след обед, но телефонира, за да ми каже, че ще закъснее. Трябва да съм чук, когато пристигне. Прочетох в сутрешния вестник, че от брат ти са свалени ония нелепи подозрения в умишлен палеж, каза Марси. Има ли някакъв друг проблем, Чейз? Гласът на Таня прозвуча разтревожено. Не, каза той и уверено стисна ръката и между своите. Трябва просто да разгледам списъка на оборудването, което изгубихме по време на пожара, и да обсъдим искани. Тя разочаровано въздъхна. Е, може би утре. Или дори още днес, но по-късно, предложи той. Защо не отидеш да разгледаш къщата отново и да ми се обадиш, ако все още ти харесва толкова много? Сигурно ще успея да дойда при теб, след като гостът си тръгне. Но само в случай, че Марси е свободна, разбира се. Запазих целия си следобед за Таня и теб. Таня отново се усмихваше. Тя обви ръце около врата на Чейз и звучно го целуна по устните. Обичам те. А и ти ще се влюбиш в къщата като я видиш. Той силно я притисна към себе си. Може би, но не толкова, колкото съм влюбен в теб. Обади ми се по-късно. Изпрати ги и двете до вратата и махна с ръка. Зная, че ме наблюдаваш през шпионката. Няма да си тръгна, докато не те видя, дори ако това означава, че отново трябва да прескоча през оградата. Спести излишните неприятности и на двама ни, моля те. Девън свали резето и отвори вратата. Не трябваше да идваш, Лъки. Само влошаваш нещата с. Думите й бяха заглушени от устните му, които се впиха в нейните в изгаряща целувка. Обгърнал я плътно с ръцете си, той бавно я побутна назад, докато най-накрая гърбът й опря в най-близката стена. Притисна бедрата си към нейните и стиснал главата й между двете си ръце, продължи жадния набег на ненаситните си устни. Когато най-сетне се отдели от нея, тя бе останала без дъх и не бе в състояние да промълви и дума. Той веднага се възползва от момента. Идвам направо от затвора, където си побъбрих с Грег Шелби. Тя бързо си поедах, но той не й обърна внимание и упорито продължи. Забеляза ли, че не го наричам твой съпруг, защото в действителност той не ти е истински съпруг, нали, Девън? Съпруг ми е, тъжно поклати тя глава. Не е. Аз съм повече женен за теб, отколкото той. Той я взе на ръце и я занесе в спалнята й, като не сваляше поглед от очите й, оголемени от изненада и недоумение. Сложи я нежно върху леглото и легна до нея. Знаех си, че има нещо неестествено през онази нощ, нещо, което се опитвах да си спомня. Говореше бързо. Думите му се застъпваха една с друга. Но така и не можах да разбера какво точно бе то. Сега вече зная. Ти беше девствена. Аз съм първият и единствен мъж, с който си се любила. Не си била с Шелби. Не си била с никой друг мъж. Само с мен. Нали, Девън? Тя затвори очи. Сълзите й се плъзнаха под спуснатите клепачи и се затъркаляха по бузите й. Тя кимна. Лъки въздъхна дълбоко, наведе се над нея и опря чело в нейното. Вашият брак никога не е бил консумиран, нали? Тя отново кимна. Слава Богу! Дъхът му галеше обляното и в сълзи лице. Той пое с език една бистра солена сълза, която се стичаше край устата й, а след това прокара език по устните й. Тя жадно отвърна на търсещата му уста. Целувката им не бе така бурна както предишната, но бе по-дълга, по-страстна, по-искрена. Устните и езиците им изразяваха емоции, неизречени и непозволени до този момент. Бавно, дрешка по дрешка, той я съблече, като от време на време поспираше да й се възхити, да погали, да целуне някои части от тялото й, които до този миг само си бе представил. Беше ги изследвал в тъмнината на оная първа нощ и ги познаваше само под опир. Очите му сега се наслаждаваха на всяка извивка и гънка по великолепното й тяло. Отметна ръцете й назад и прекара пръсти по бледата, мека като коприна кожа от вътрешната им страна.
Пръстите му погалиха гърдите и зърната и възбудено щръкнаха. После дланите му ласкаво се поспряха на корема и побавиха се около пъпа и се придвижиха надолу към бедрата. Лъки помилва гладката кожа на краката й, възхитен от изяществото на формите им. Мускулите на пръстците й точно прилепнаха на дланите му. Ръцете му погалиха тънките и глезени, сводовете на ходилата й, а после палците му леко се плъзнаха по възглавничките на пръстите. Тя беше изключително красива, така чувствена и женствена, че сърцето му сякаш спираше на моменти от обхваналата го страст на нега. Погали с ръка Венериния и хълм, наведе се над нея и жадно я зацелува. Езикът му се движеше в устата и със скорост, която подпали до край въображението и кръвта им. Разкъсвана от купнеж, тя тихичко извика името му. Той отдръпна с ръчната си, ласкава ръка и обсипа лицето и с леки, въздушни целувки. Стана от леглото и се съблече. Шторите бяха отворени. Следобедните слънчеви лъчи проникваха в стаята. Светлини и сенки се редуваха върху изящното и тяло, а косъмчетата й блестяха като позлатени на слънцето. Лъки никога не бе изпитвал капка срам от тялото си. Но сега, застанал край леглото на Девън напълно гол, той изведнъж се усети несигурен и неуверен. Щеше ли да й хареса високото му, слабо тяло? Гърдите му бяха покрити с косъмчета. Някои жени не харесваха окосмени мъже. Но когато се върна при нея и отново легна на леглото, тя веднага разсея всичките му страхове и зарови пръсти в къдравите снопчета по гръдния му кож. За негово неописуемо удоволствие тя започна да изследва тялото му с известна стеснителност, но и с истинска страст и похотливо любопитство. Изкусните й ласки го владяваха, но той си наложи да лежи неподвижен и да я остави да му се наслади до край. Мислеше си, че няма да е никак зле да завърши земните си дни като умре от удоволствие. Накрая, неспособен да издържа повече, Лъки хвана ръката й. Приковал очи в нейните, той започна да целува пръстите и един по един като с палеца на ръката си не спираше да гали дланта й. След това придърпа ръката й надолу и обви с пръстите и стоманено твърдия си член. Задържа дъха си, несигурен в реакцията й. Отначало с изненада, после с наслада, а след това с желание, ръката й ласкаво се спусна по възбудения му до крайност член. Погали основата му, прокара пръсти по цялата му дължина, поигра с извлажния му връх. Като стенеше в екстаз, той наведе глава към гърдите й. Бяха красиви и той й го каза, а после с леко разтворени устни започна да целува ту едното, ту другото зърно, докато и двете се втвърдиха от желание. Той необуздано зацелува корема й, а после така примамливия триъгълник между бедрата й. Тя простена. Той дрезгаво й обясни, че този път иска тя да е напълно готова за него. Готова съм. Той се наведе да провери с езика си. Не чака нито миг повече. Когато тялото й го пое, когато го обгърна в копринен умрук, той изведнъж осъзна каква е разликата между правенето на секс и любенето с обичен човек. Това не беше процес на вземане, а на даване. Не беше краткотраен акт, а вечен. Беше не просто физическо преживяване, а дълбока емоционална връзка. Той бе изцяло погълнат от нея, от върха на напрегнатия си член до най-съкровените кътчета на душата си. Любиха се приковали погледи един в друг. Лицата им бяха озарени от блажени усмивки. Сърцата им биеха в такт, а телата им се движеха в изключителен синхрон. Всеки негов тласък намираше своя отзвук в плавното движение на бедрата й. Колкото по се приближаваха към върха, толкова по-силно го притискаше тя към себе си, толкова по-дълбоко в нея проникваше той. Стиснал зъби, Лъки въздържаше страстта си, докато не почувства конвулсиите, разтърсили тялото й, докато не усети контракциите около пениса си, докато не видя екстаза, изпълнил блестящите и зелени очи. Едва тогава той си позволи да отхвърли строгия контрол, който си бе наложил. Зарови лице в сладкия аромат на косата и се отдаде на удоволствието да притежава Девън. Добре ли си? Лъки почувства утвърдителното кимане на главата й, която лежеше до неговата на възглавницата. Устните му докосваха ухото и той прошепна. Все още си толкова тясна. Целуна я по шията. За мен е чудесно, но знам, че за теб може би не е много приятно. Беше започнал да се възбужда отново, но не можеше да направи нищо. Единственото решение бе да се отдръпне от нея, но не искаше и да си помисли за това. Размърдаха се леко, за да нагласят телата си едно срещу друго и той чу как Девън простена. Но не от болка. От удоволствие. Той се усмихна. Оная вечер в мотела заболя ли те? Не.
Не може да бъде. Е, малко. Спомням си, че си помислих, че нещо не е съвсем наред. Нещо бе по-различно. Но бях толкова силно погълнат от теб, че изобщо не се опитах да разбера какво точно ме смущаваше. А трябваше да се досетя. Ти беше невероятно стегната, толкова влажна, така сладка. Без предупреждение той помръдна вътре в нея. Мускулите й се стегнаха около него и за миг двамата сякаш останаха без дъх. Задъхан, Лъки продължи. После забравих за това. До днес. Той млъкна. Не искаше споменаването на Шелби да съсипе най-сладкия миг, който някога бе преживявал в леглото. Господи, просто не би могло да бъде по-хубаво. Днес, след като разбрах, че през оная нощ си била девствена и че аз съм единственият мъж, с когото някога си била, осъзнах, че вече нищо, нито адът, нито потопът, не могат да ме отделят от теб, Девън. След това отново простена името и навлезе по-дълбоко в нейното топло, ласкаво и гъвкаво тяло и този път и двамата едновременно достигнаха върха. Извила назад красивата си шия, тя обгърна тялото му и дългите си крака и той усети чувствената й наслада. Няколко мига по-късно, допря лицето си до нейното, той отмахна настрана кичурите влажна коса, полепнали по бузите й. Очите й бяха огромни, кристално чисти и блестящи, сякаш току-що бе поела наркотик. Лъки, произнесе тя с тих, дрезгав глас и нежно докосна устните му с върха на пръстите си. Това съм аз, закачливо се ухили той. Без да отвърне на усмивката му, тя се претърколи към отсрещния край на леглото и стана. Той оценяващо изгледа изящното й тяло, когато тя бързо прекоси стаята, отвори гардероба и се загърна в една роба. Наблюдаваше я очарован как с две ръце измъква разрошената си от секса коса от яката на халата. Но когато тя се обърна към него, магията сякаш се развали. Какво? Объркане попита той. Сега трябва да си вървиш. Ако лицето й не бе толкова бледо и безизразно, той щеше да си помисли, че не я е чул добре. Лъки спусна крака от леглото, пресегна се за дънките си, бързо ги нахлузи и се изправи. Опитвайки се да се пребори с смущението си и обхваналия го страх, той бавно се приближи до нея. Това е най-налудничавото нещо, което съм те чувал да казваш, Девън. Какво означава това? Точно това, което ти казах. Сега трябва да си вървиш. И този път разделата ни трябва да е окончателна. Не можеш да се върнеш повече. Изразът няма начин означава ли нещо за теб? Не се сърди. Не се сърдя. Просто не мога да повярвам на ушите си. Нека не усложняваме повече нещата. Той дрезгаво се изсмя. Всичко започна с един умручен бой, Девън. Беше трудно от самото начало и ставаше все по-трудно след всяка наша среща. Но, по дяволите, та ние току-що доказахме, че е имало за какво да се борим. Кажи ми, че и ти мислиш същото. Като хапеше долната си устна, тя погледна встрани и започна да си играе с завързания колан на робата й. Страданието й бе очевидно. Той смекчи тона си. Кажи ми какво те притеснява. Аз съм омъжена. Не за него. За него, тя силно акцентира върху думата. Нашите имена са вписани в брачното свидетелство. Ние подписахме. Пред закона. А пред Бога. Кой е твоят истински съпруг? Ти и аз? Как се осмеляваш да намесваш религията във всичко това? Сърдито извика тя. Да не би да намекваш, че щом ме познаваш по-добре в библейския смисъл на думата, ти имаш по-големи права върху мен от грек. Тя отметна назад косата си. Очите яростно заблестяха. Ако си духовно свързан, ако си женен за всяка жена, с която си спал, то ти си полигамен. Доводът беше повече от убедителен и Лъки разбра, че е безсмислено да продължава с подобни разсъждения. Но въпреки това си струваше да опита. Знаеше, че не може да си позволи да загуби този спор. Трябваше да изиграе всичките си козове. Ти не го обичаш, категорично заяви той. Не, не го обичам, но съм омъжена за него. И защо? Защо изобщо си се омъжила за него? Той също не те обича. По онова време този брак ми се струваше единствената правилна стъпка. Мога само да аплодирам благородният ти жест, Девън, но съм сигурен, че не възнамеряваш да се откажеш от щастието си и да прекараш остатъка от живота си с подобен негодник. Трябва да остана негова съпруга поне докато излезе от затвора. Той те е използвал. Знам това. Той е престъпник. И това знам. Знаеш, че е виновен? Лък изяпна от изненада.
Тя рязко тръсна глава. При първия ни разговор те излъгах. Почти съм сигурна, че го е направил. В началото вярвах, че е невинен. По-късно, когато го вкараха в затвора, започнах да изпитвам известни съмнения. Защо? Той отказа да консумираме брака си. О, той твърдеше, че така е по-добре за мен, защото щеше да е по-лесно да анулирам брака, ако решах, че това е, което искам. Бях убедена, че е много самопожертвователен. А може и наистина да е такъв. Лъки енергично поклати глава. Той е мислил само за себе си. Искал е да си остави възможността да анулира женитбата в момента, в който повече няма да има полза от теб. Готов съм да се обзаложа, че дори в този момент се опитва да обърне скандала около нас в своя полза. Тя наведе глава. В деня, в който те срещнах, тък му бях разбрала, че той е отказвал полагащите му се интимни свиждания. Аз дори не знаех, че съществува подобно нещо, преди да го чуя от съпругата на един друг затворник. Попитах Грек направо, скарахме се жестоко. Не можех да разбера защо се отказва от правата си като мой съпруг. Защото е извършил не само престъпление, а и колосална измама по отношение на теб. Да. Беше и трудно и унизително да направи подобно признание и Лъки се разстрои още повече. Той зарови пръсти в косата си. Но защо не предприе никакви мерки за анулиране на брака? Или развод? Защото аз използвах Грек почти толкова, колкото и той мене. Възползвах се от историята му, за да популяризирам колонката си. Точно по онова време името Деван Хейнс започна да значи нещо във вестника. Така че аз, подобно на Грек, се облагодетелствах от женитбата ни. Деван, ти притежаваш невероятен талант. Колонката ти щеше да успее и без помощта на Грек. Защо продължаваш тоя брак? Защото приемам сериозно всичките си задължения и отговорности. Не мога просто ей така да се отърва от един брак, само защото вече нямам полза от него и защото вече ми създава известни неудобства. Той прекъсна аргументите и с едно кратко. Глупости. Просто не искаш да си признаеш, че си била измамена. Не е вярно. Незабавната и яростна реакция му показа, че е на прав път. Ти искаш да контролираш всяка ситуация, да подхождаш разумно и хладнокръвно към живота си. За теб е невъзможно да си признаеш, че два пъти вече сърцето е надделяло над разума ти. Подвела си се от сантименталната история на Грек и сега не можеш да се примириш с това. Не искаш в никакъв случай да си признаеш грешката и се инатиш с този брак само и само, за да докажеш, че си била права. Не мога да го изоставя, докато е в затвора, ако съществува и най-малката възможност да е невинен. Лъки изсипа цял куп отчаяни ругатни. Бореше се с чувствата си от самото начало, но ти ме обичаш и аз съм дяволски сигурен в това. Лежахме заедно още първата нощ, в която се видяхме. Това, което не искаш да си признаеш, е, че си по-уязвима между краката. Няма да слушам вулгарните ти. Не искаш да бъдеш безволево същество като майка си, изцяло зависима от мъжа си. Добре. Чудесно. Знаеш ли какво, Деван? Аз не искам да те превръщам в безропотна съпруга. Не искам мълчалива, покорна партньорка във или извън леглото си. Аз си имам съпруг. Сега не става дума за оня. Той никога не ти е бил съпруг, или поне това открих тази сутрин. Просто го използваш като оправдание. Сега става дума за теб и за мен. Той я сграбчи за раменете. Искаш да правиш кариера. Страхотно. Аз съм с теб. Изграждай кариерата. Но не се отказвай от мен. Можем да сме заедно и в същото време всеки да преследва професионалните си цели. Аз искам деца. И се боя, че тук отговорността е изцяло твоя. Но ако се съгласиш да родиш децата ми, аз ще те поставя на пиедестал, ще превърна живота ти в неповторимо преживяване. Гласът му спадна до съблазнителен, примамлив шепот. Почувствах страстта, която изпитваш към мен, Деван. Усетиха. Знам, че съм прав. Обви ръце около врата ми, Деван, кажи ми, че имаш нужда от мен. Признай, че ме обичаш. Вече два пъти успя да ме убедиш да пристъпя брачните си клетви. Това не ти ли е достатъчно? Искам да си разменим наши, собствени клетви, които телата ни си казаха преди час. Клетви, които не си давала нито на Грек, нито на който и да е друг мъж. Не мога да продължа да се виждам с теб, Лъки. Кажи, че ме обичаш. Не мога. Държиш се така заради майка си, нали? Заради поведението си преди смъртта й? Рязко запита той. Деван отстъпи крачка назад.
Какво? Не си обърнала внимание на оплакванията и тя е умряла. И ти се чувстваш отговорна за смъртта й. Да. Извика тя. А ти не би ли изпитвал същото? Тя инвалид ли беше? Беше ли прикована към леглото си? Или може би не можеше да шофира? Какво искаш да кажеш? Не е ли могла да отиде на лекар и сама, Девън? Нищо не му отговори и той усети, че отново е на прав път. Прехвърлила е цялата вина върху теб, защото животът ти е бил толкова нещастен, така съсипан, че по някакъв перверзен и извратен начин е пожелала и с теб да се случи същото. Вероятно е искала да умре, само че се е опитала да го направи по най-болезнения начин, за да е сигурна, че цял живот след това ще бъдеш разкъсвана от огризения. И сега по същия идиотски начин си готова да се обвържеш и с Шелби. Той може да е невинен. Не е. Но ако е? Щеше да направиш всичко възможно, за да го спасиш от затвора. Силно я стисна за раменете. Девън, не можеш да се чувстваш отговорна за всичко, което се случва на този свят. Никой не иска това от теб. Не можеш да пожертваш щастието заради нещо, случило се в миналото, или пък за нещо, което би могло да се случи в бъдещето. Освободи се от тези призраци. Отърви се от тях. Обърни се към човека, който има нужда от теб сега, в този момент. Никога не бе молил жена за нещо. И сега му бе трудно да го направи. Противоречеше на характера му. Струваше му се така противоестествено, както сняг в джунглата. Но в същото време съзнаваше, че в никакъв случай не бива да изгуби този спор. Животът му зависеше от това. Не захвърляй на вятъра най-хубавото нещо, което някога се е случвало и на двама ни. Не си струва да го направиш нито от гордост, нито заради някакви си принципи. Не дай! Умолявам те, Девън, не дай! Хвана брадичката и с ръка и повдигна главата и нагоре. Като изговаряше ясно и отчетливо всяка думичка, той прошепна, кажи ми, че ме обичаш. Тя го изгледа. Лицето й бе измъчено и тъжно. Бавно завъртя глава, дотолкова, доколкото й позволяваха ръцете му. След това с пресеклив глас почти изхлипа. Не мога. Моля те, не настоявай повече. 20. Черното настроение на Лъки никак не се подобри, когато малко преди Милтън Пойнт попадна в автомобилно задръстване. Той не преставаше да проклина лятната горещина, яркото слънце, жестоката съдба. След като се попържи няколко минути на жегата, слезе от откритата си кола и махна на един камион с добитък, който се движеше в отсрещното платно. Какво е предизвикало целият този безпорядък? Ужасна катастрофа, изкрещя шофьорът от кабината на камиона. Две коли. Има линейки. Пълно е с патрулни коли и ченгета. Истинска лудница. Може да си повисиш тук доста време, мой човек. Едва ли, изръмжа Лъки и се качи в мустанга си. Беше се запътил за кръчмата, където се надяваше да удави в алкохол всичките си мисли и спомени за Девън Хейнс и за нейната безумна, глупава упоритост. И щеше да го направи дори ако трябваше да изпие 10 кашона Джак Даниелс. Най-накрая успя да излезе с мустанга извън платното и подкара по банкета. За неописуема ярост на останалите шофьори, приклещени в задръстването, той профуча по край пътя като намали само когато стигна до мястото на злополуката. Надяваше се, че ще успее да се промъкне без да привлече ничие внимание, по прословутият му късмет изглежда го бе напуснал. Един от полицаите му махна да спре и се запъти към колата. Лъки разпозна един от заместниците на местния шериф. По дяволите! Ей, Лъки, бях сигурен, че си ти, извика полицаят, преди още да се е приближил напълно. Угаси мотора, нареди той. Но! Остани там, където си. Офицерът се обърна и се насочи към една групичка полицай. Лъки въздъхна с раздразнение. Защо, по дяволите, го бавеха? Тък му бе решил да пренебрегне нарежданията на шерифския заместник, когато забеляза Пат, който се отдели от групата на представителите на закона. Пат, извика той, измъкни ме от това. Лъки. Тъжното изражение на Пат и приглушеният му глас бяха съвсем необичайни за обстановката. Пат обикновено се справяше в подобни ситуации с изключителен професионализъм и хладнокръвие. Нетърпението на Лъки премина в тревожно любопитство. Какво става? Паркирай колата си ей там. Трябва да поговоря с теб. Какво има? Лъки дръпна ръчната спирачка и слезе. Тук нещо не бе наред. Пат сякаш не смееше да го погледне в очите и Лъки просто не можеше да си обясни странното му поведение.
Те нали всички подозрения относно палежа вече бяха отпаднали? Разтревожен, той погледна зад път към смачканите коли и въздъхна с облегчение, защото не разпозна нито една от тях. О, Боже, Пат! Накара ме да мисля, че някой... Пат положи ръка на рамото на Лъки. Жестът беше пълен със състрадание. Размениха си по един многозначителен поглед. След това Лъки се отскубна от ръката па Пат и се втурна напред. Лъки. Пат го сграби за ризата. Кой е? Таня. Лъки се прегърби, сякаш току-що бе получил силен и болезнен удар. Стори му се, че ребрата му ще се спукат под тежестта на ужасното съобщение. Разумът отказваше да приеме чутото. Таня. Прошепна той. Ранена ли е? Пат сведе поглед. Не. Лъки бързо отхвърли подобна възможност. Това, което показваше мълчаливият жест на Пат, бе просто немислимо. Той се затича към линейките, като избутваше настрани всеки, който се осмелеше да застане на пътя му. Разбута тълпата и видя една ранена жена, заобиколена от лекарите, които й оказваха първа помощ. Когато чу стенанията й, усети как го залива вълна на облегчение. Но когато се приближи, видя, че цветът на косата й е друг. Трескаво заоглежда участъка и малко по-нататък видя още една носилка. Тялото, положено върху нея, бе пъхнато в голям, закопчан сципчувал. Той се втурна напред. Пат се изпречи на пътя му и се опита да го спре. Пусни ме. Изкрещя Лъки. С нищо няма да помогнеш, ако я видиш сега, Лъки. Махни се от пътя ми. Лъки изфуча като разярен бик, пребори се с по-възрастния мъж, отмести го от пътя си и се втурна към линейката. Изненаданите лекари се опитаха да протестират, когато той ги разблъска от пътя си, но яростното изражение на лицето му ги принуди смирено да отстъпят назад. Лъки се пресегна и разкопча ципа на черния чувал. След един продължителен, невярващ поглед, Лъки затвори очи и се обърна обратно. Пат даде знак на лекарите да довършат работата си. Лъки даже не реагира, когато вратите на линейката се затвориха с трясък и тя пое по пътя си. Добре ли си? Лъки погледна към Пат, но единственото, което виждаше пред себе си, бе побелялото лице на снаха си. Това е невъзможно. Пат кимна с глава, сякаш беше съгласен с него. Так му смятах да уведомя Чейз за злополуката и да му кажа да посрещне линейката в болницата. Лъки дишаше учестено. Струваше му се, че сърцето му е прободено с нажежено до бяло желязо. Имаше чувство, че ще повърне. Не, това са семейни дела. Аз ще отида. И не искам никой да говори с майка ми и сестра ми преди мен. Разбрали? Лъки, сега не е време за... Разбрали? Пат отстъпи. Добре. Щом така искаш? Да, така искам. Веднага щом приключа тук, ще дойда у вас. Лъки не го чу. Вече бе тръгнал към колата си. Разстоянието от мястото на злополуката до офиса на Тайлър Дрилинг не беше голямо. Въпреки това му се стори, че това е най-дългият път, който някога бе изминавал. Когато обаче пристигна в офиса, осъзна, че все още не е намерил най-подходящите думи, с които да съобщи новината. Колата на Чейз бе паркирана отпред. Лъки отвори вратата на Мустанга. Стори му се, че тежи цял тон. Навлизане в офиса срещна Чейз, който тък му излизаше. Ей, къде беше цял ден? Мама каза, че си излязъл рано сутринта и от тогава никой не те е виждал. Очевидно бързаше, защото изобщо не се спря, за да изслуша отговора на Лъки. Обади се Джордж Янг. Искаше да знае кога смятаме да си изплатим заема. Този кучи син. Продължава да ни притиска. Нищо не го интересува. Някой ми каза, че Литъл Алвин и Джакет са били признати за виновни в обвинението за умишлен палеж. Присъдата им ще бъде обявена следващата седмица. Освен това 2 часа и половина разговарях с представителя на застрахователната компания. Добре, че бяхме застраховали имуществото си. Ще поговорим за това по-късно. Сега закъснявам. Трябва да се срещна с Таняв. Чейз, почакай малко. Лъки сложи ръка на рамото на брат си и го спря на средата на стълбището. Устните му се разтрепериха, очите му се замъглиха от напиращите сълзи. Гласът му беше слаб и несигурен. Безуспешно се опита да се изкашля. Чейз. Господи, как да му каже, че жената, която обичаше, и детето му, което тя носеше, са мъртви? На следващата сутрин Марси Джонс бе преместена от интензивното отделение в обикновена болнична стая в методистката болница Свети Лука.
Имаше мозъчно сътресение, ръката и едната и ключица бяха счупени, бе силно травмирана, но нито едно от нараняванията не бе опасно за живота. Считаха я за голяма късметлийка, защото както шофьорът на другата кола, един студент от Тексаския технологичен университет, който се прибирал в къщи за ваканцията, така и пътуващата с Марс и Таня Тайлър, бяха мъртви. Студентът не бе спрял на един стоп и бе връхлетял странично върху колата на Марси. Повечето от лекарите смятаха, че Таня и момчето са имали истински късмет, че са починали на място. Лъки бе готов да убие всеки, който си позволяваше подобен коментар и се благодареше, че все още никой не бе посмял да го изрече пред Чейз. Брат му не беше на себе си. Държеше се като напълно откачил. Всички смятаха, че поведението му е обяснимо и оправдано, но когато той заяви, че отива в болницата, за да говори с Марси, другите членове на семейството му шокирани се опитаха да го разубедят. Опитите им обаче се оказаха напълно безуспешни и затова Лори инструктира Лъки да отиде с брат си и да се грижи за него. Двамата изминаха заедно коридора, който водеше към стаята на госпожица Джонс. «Защо толкова държиш да я видиш?» Тихо попита Лъки, като се надяваше, че Чейз ще промени решението си в последния момент. «Ако разберат, че сме при нея, веднага ще ни изхвърлят от болницата. Положението е все още сериозно и не пускат посетители». Чейз вървеше напред с решителността на човек, захванал се с изпълнението на важна мисия. Той отвори вратата и влезе в затъмнената стая. Лъки бързо огледа коридора и го последва. Съвсем смътно си спомняше Марси Джонс от училище и я познаваше само по физиономия. Беше привлекателна жена, макар че и състоянието, в което се намираше, това не бе толкова очевидно. Макар и с закопчан предпазен колан, тя се бе ударила доста силно в предното стъкло и бе натъртила и изранила цялото си лице. Носът и устните й бяха гротескно подути. През рамото й минаваше превръзка, която придържаше счупената й ръка. Лъки изпита състрадание при вида й. «Чейз, за Бога, да се махаме от тук. Не бива да я тревожим». Говореше много тихо и думите му бяха едва доловими, но Марси чу и отвори очи. Когато видя Чейз, тя изстена и направи леко движение, сякаш се опитваше да протегне ръка към него. «Чейз, съжалявам», изхриптя тя. «Толкова съжалявам». Тя очевидно вече бе уведомена, че спътницата й не е оцеляла. Рано или късно трябваше да й се каже, разбира се, но Лъки смяташе, че щеше да е по-добре, ако бяха изчакали. Допълнителните тързания едва ли щяха да помогнат на оздравяването й. Ние дори не го видяхме. Гласът ти беше тънък и слаб. Беше просто. Толкова бързо. И. Чейз седна на стола край леглото й. Чертите му бяха разкривени от мъка. Само за една нощ по лицето му се бяха появили дълбоки бръчки. Под очите му имаше тъмни кръгове, черни почти колкото тези на Марси. Тъмната му коса беше разрошена, брадата, небръсната. «Искам да ми кажеш за...» «Таня», каза той. Гласът му се разтрепери, докато произнасяше името й. В какво настроение беше? За какво говореше? Кои бяха последните й думи? Лъки простена. «Чейз, не си причинявай всичко това». Чейз с раздразнение отблъсна ръката, която Лъки бе положил на рамото му. «Кажи ми, Марси, какво правеше тя, какво казваше, когато...» «Когато онова копеле я уби». Лъки подпря челото си с ръка и започна да масажира слепоочията си с палеца и средния си пръст. Стомахът му се свиваше от напрежението. Не можеше дори да си представи какво преживяваше Чейз в този момент. А може би могъл. Как би се чувствал, ако вчера бяха убили Девън? Ами ако бе излязла от дома си вчера след като той си тръгна и бе прегазена от неспрял на стопа шофьор? Нямаше ли и той да се държи по същия начин като Чейз? Нямаше ли да се проклина, че не й бе казал, че я обича въпреки всичко случило се между тях? Таня се смееше, прошепна Марси. Говореше бавно и неясно, заради обезболяващите лекарства, с които я тъпчеха. Чейз попиваше всяка дума, която тя успяваше да произнесе. Говорехме за къщата. Тя беше толкова развълнувана. Ще купя тази къща. Чейз погледна към Лъки. Погледът му беше безумен и налудничав. Ще я купя за мен. Тя искаше тази къща и ще я получи. Чейз. Ще купя проклетата къща. Изрева той. Ще направиш ли това за мен, без да се опитваш да спориш? Добре.
Не беше време да му противоречи, макар че молбата му бе напълно безсмислена. Но нима можеше да се очаква от един мъж, току-що загубил семейството си, да се държи разумно? Не, по дяволите. Точно преди да минем през кръстовището тя ме попита в какъв цвят. Марси млъкна и неловко го погледна, в какъв цвят бих я посъветвала да боядиса детската стая. Чейз стисна глава с ръцете си. Исусе! Между разтворените му пръсти прокапаха сълзи и започнаха да се стичат по ръцете му. Чейз, прошепна тя, обвиняваш ли ме? Без да сваля ръце от очите си, той отрицателно поклати глава. Не, Марси, не. Обвинявам Бог. Той я уби. Той уби и бебето ми. Защо? Защо? Аз я обичах толкова много. Обичах. Той избухна в ридания. Лъки се приближи и отново постави ръка върху тресящите се рамене на брат си. И неговите очи бяха пълни със сълзи. Известно време никой от тримата не проговори. Едва след няколко минути той осъзна, че Марси отново бе изпаднала в безсъзнание. Чейз, мисля, че трябва да си вървим. В първия момент му се стори, че Чейз не го е чул, но после той бавно свали ръце от мокрото си, опустошено лице и се изправи. Поръчай да изпратят цветя на Марси, каза на Лъки, докато излизаха от стаята. Разбира се. Какво да напиша на придружителната картичка? От тепли да бъдат само или от цялото? Изведнъж замръзна на мястото си, съзрял Девън в края на болничния коридор. Чейз проследи смаяния поглед на брат си. Девън тръгна да ги посрещне. Премести поглед от Лъки на Чейз. Сейч ми се обади рано тази сутрин, каза тя и изненада Лъки още повече. Той не знаеше, че сестра му бе телефонирала на Девън. Пристигнах веднага. Не мога да повярвам, Чейз. Хвана ръката на Чейз и здраво я стисна. Таня те харесваше. Тя ти се възхищаваше. Девън се усмихна през сълзи. Аз също я харесвах. Много. И аз. Чейз не се и опита да се извини за дрезгавия глас и за сълзите, които свободно се стичаха по лицето му. Всъщност, той сякаш не ги забелязваше. Обърна се към Лъки и Девън. Отивам в апартамента. Мама те очаква у дома. Искам да остана за малко сам. Сам с нещата на Таня. Кажи на мама, че ще дойде по-късно. Лъки не беше убеден, че Чейз трябва да остава сам, но съзнаваше, че ще трябва да се сбие с него, за да го накара да промени решението си. Погледна го как се приближава към асансьора. Движеше се като автомат. Натисна бутона. Вратите се отвориха мигновено. Той влезе в кабината. Вратите бавно се затвориха. Изглежда напълно съсипан, Лъки. Дали ще успее да се съвземе? Лъки погледна Девън, която стоеше до него. Съмнявам се. Нищо не мога да направя, за да му помогна. Това, което вече правиш, е достатъчно. Сигурна съм, че за него е истинска утеха да знае, че може да разчита на подкрепата ти. Може би. Надявам се. Той има нужда от утеха му със страдание. Зажаднял за нея, Лъки напрегнато я изгледа. Косата изглеждаше по-тъмна на фона на черната рокля и пребледнялото й лице. Под студената светлина на луминесцентните лампи очите изглеждаха невероятно зелени и блестяха от сълзите й. Радвам се, че дойде, Девън, гласът му бе хрипкав. Не можех да не дойда. Откъде разбра, че сме тук? Първо отидох у вас. Сейч ми каза, че съм те изпуснала само за няколко минути и че двамата с Чейз сте тръгнали за насам. Той посочи към асансьорите. Тъй като Чейз взе колата, мога ли да те помоля да ме откараш у дома? Разбира се. Влязоха в асансьора и мълчаливо се спуснаха надолу. Лъки не можеше да откъсне очите си от нея. Струваше му се, че бяха изминали милиони години от деня, в който за последен път я бе държал в ръцете си и страстно и пламенно я бе любил. А всъщност бе изтекал само един ден. Един ден. 24 часа. През това време няколко човешки живота бяха непоправимо разбити. Мечтите на най-близките му хора бяха разрушени, любовта им – изпепелена. Животът бе твърде крехък. Той внезапно спря по средата на оградената с най-различни растения пътека, която криволичеше през двора на болницата и водеше към паркинга. Девън, хвана я за раменете и я обърна с лице към себе си. Готов съм да се преборя с всичко и с всеки, но да прекарам остатъка от живота си с теб. И ако е необходимо, готов съм да започна борбата и с теб. Животът е така дяволски кратък и толкова ценен, че не бива да пропиляваме един единствен ден в мъка и нещастие. Чуй ме,
Обичам те, тържествено произнесе той, а ръцете му още по-силно се впиха в раменете й. За негово изумление бушуващите чувства отново извикаха сълзи в очите му. Мъката от загубата на Таня, болката, причинена от страданията на брат му по нерождение наследник на Тайлерови, любовта към Девън, почувства се смазан от всичката тая скръб. Стори му се, че дъхът му спира, че сърцето му ще се пръсне от мъка и любов. Тя въздъхна като видя изписаното на лицето му страдание, а след това го прегърна през кръста и постави глава на гърдите му. «Имам нужда от теб», искрено прошепна тя. «Обичам те». Прегърнаха се яростно, целунаха се и заплакаха. Епилог. Лъки влезе в къщата през предната врата. «Ей, има ли някой в къщи?» Никой не му отговори. Майка му явно бе излязла. Сей чучеше в университета в Остин и си идваше само за празниците и през ваканциите. Но червената кола на Девън бе на алеята, което означаваше, че поне тя трябваше да си е у дома. След това чу познатото почукване на клавиатурата на компютъри. Усмихнат, той тръгна по посока на звука към задния край на къщата. Стаята, която Лори използваше, за да шие, сега бе превърната в кабинет за Девън. Реорганизацията бе извършена по времето, когато двамата с Лъки бяха на сватбено пътешествие. Лори ги бе изненадала приятно при завръщането им. «Не мога вече да шия много заради артрита», бе казала на Девън, когато тя се бе опитала да възрази, «няма смисъл да държим стаята неизползвана». През изминалите няколко месеца Девън я бе превърнала в свое убежище, напълнила я бе с списания и книги, художествена литература и публицистика, които използваше в работата си или пък четеше просто за удоволствие. Сейдж бе допринесла за обзавеждането с един календар за стената, на който бе сниман някакъв полугол тип. Когато Лъки ги бе заплашил, че ще смъкне от стената този извратен буклук, Девън се бе впуснала в една дълга тирада относно двойния стандарт, а Сейдж му бе обещала, че ще му отреже ръката, ако само се опита. Трагедията с смъртта на Таня и предстоящото заминаване на Сейдж за Остин бяха направили невъзможно изнасянето на Лъки и Девън от къщата. След скромна брачна церемония те се настаниха в голямата къща при Лори. Лъки бе доволен, че нещата се подредиха по този начин. На Девън очевидно също и харесваше да живее в стария дом. Трите жени в живота му се разбираха чудесно. Девън не можеше да се нарадва на приятелството с по-малката му сестра, а Лори я даряваше с любовта и топлината, които никога не бе получила от студената си майка. Лъки почука на вратата и макар че не получи никакъв отговор, рязко я отвори. Както и предполагаше, тя бе изцяло погълната от зелените букви, които изписваше върху черния монитор на компютъра. На главата имаше слушалки и в ушите и кънтеше музика. Вкусът ѝ беше универсален. Обичаше всичко. От Моцарт до Мадона. На Лъки му се струваше налудничаво, че музиката ѝ помага да се съсредоточи, но това беше още една от индивидуалните особености на жена му, които толкова го интригуваха. Противоречивият ѝ характер го привличаше силно от самото начало. Той махна с ръка, за да не я стресне с внезапната си поява. Девън го забеляза с периферното си зрение, обърна глава към него, усмихна се и свали слушалките. «Здрасти! От кога стоиш там?» Той се приближи и я целуна по челото. Достатъчно дълго, за да увехне розата. И измъкна иззад гърба си една жълта роза. Очите й светнаха от щастие. Тя взе цветето и погали с устни меките му листенца. «Значи си спомни. Точно преди 6 месеца ти стана госпожа Лъки Тайлър. Само 12 часа след като престанах да бъда госпожа Грег Шелби. Ше-ше-те. Мама се сърди, когато в тая къща се произнасят неприлични думи. Лъки не хранеше топли чувства към първия съпруг на Девън. Верен на думата си, в деня, в който разбра, че Грег Шелби е освободен от затвора, той се подчини на предчувствията си и го откри на летището в Далас в момента, в който Грег тихомълком се канеше да излети за чужбина. Лъки го предизвика и успя дори да го принуди той да му нанесе първия удар. Не успя да го натупа така, както му се искаше, защото боят привлече вниманието на охраната на летището. Когато разбраха, че Шелби е условно освободен затворник, който се готви да напусне страната, те уведомиха полицията и осуетиха плановете на Грег да се оттегли в Швейцария при незаконно придобитите пари, които бе внесъл в банка там. В създалата се суматоха Лъки бе успял да се измъкне незабелязано. Не каза на никого за ролята, която бе изиграл при повторното арестуване на Грег.
Не спомена дори и пред Девън, макар че много му се искаше да й каже, че е отмъстил за нея. Трябваше обаче да се задоволи с удовлетворението, което бе изпитал при вида на кръвта на Шелби. Лъки вдигна Девън от стола и, седна в него и я сложи на коленете си. Тя го попита. Не мислиш ли, че съм една безсрамна нахалница? Набързо анулирам брака си с един мъж и веднага на следващия ден се женя за друг. Скандално. Изръмжа той, зарови лице във врата й. Престани. Все още работя. За какво ще бъде колонката ти днес? Беше я насърчил да продължи работата с известника и тя се бе разбрала с редактора да работи вкъщи и всяка седмица да му изпраща материалите си. Лъки примигна и се вгледа в монитора, но зелените знаци му изглеждаха като букви от гръцката азбука. За безутешната скръп след смъртта на любим човек. Изговаряше думите съвсем тихо и Лъки бързо я погледна. Е, поне имаш пред себе си напълно достоверен случай, възоснова на който да построиш статията си, нали? Видя ли го днес? Лъки кимна. И двамата бяха загрижени за Чейс и за нестабилното му емоционално състояние след смъртта на Таня. Тази сутрин се появи в офиса. Е, пак беше пиян. 8 месеца, а той дори не е започнал да се възстановява от тежкия удар, тъжно отбеляза Девън, загледана в листенцата на розата. Смяташ ли, че някога ще успее да превъзмогне скръпта си? Не, откровено каза Лъки. Мисля, че най-доброто, на което можем да се надяваме, е той да се научи да се справя с мъката си и да се опита отново да заживее пълноценно. Тъжното изражение на Девън свидетелстваше за привързаността, която тя изпитваше към Чейс. Лъки я обичаше и заради това. Бе приела всички грижи и страхове на семейството като свой. Взела бе при сърце радостите и скърбите им. Животът в голямо семейство, с всичките му преимущества и недостатъци, бе нов за нея, но тя сякаш бе разцъфнала в новото обкръжение и най-после бе намерила истинското си място. Често си поплакваше заедно с Лори, когато говореха за загубата на нероденото й внуче. Сейчи доверяваше тайни, които не споделяше с никой друг в семейството. Девън отпразнува с Лъки деня, в който с много усилия се разплати с банката. Оказваше му морална подкрепа, защото бизнесът все още не вървеше, макар че беше успял да набави отново оборудването, което изгубиха при пожара. След договора в Луизиана Тайлър Дрилинг не бе получила нито една нова поръчка. Чейс бе безполезен, напълно парализиран от мъката си. Цялата отговорност за спасяване на потъващия кораб бе паднала върху раменете на Лъки. Единствено вярата на Девън, че ще се справи, го поддържаше в трудни моменти. Ужасно е, че е толкова нещастен, да пропилява живота си по този начин, промърмори тя. Ужасно. Нито веднъж не е влизал в къщата, която ме накара да му купя. Тя си стои съвсем празна и необитаема. А той живее в абсолютна мизерия в апартамента, в който живееха с Таня. Какво можем да направим, за да му помогнем? Де да знаех. Забележките и назиданията само го озлобяват. Съчувствието ни го вбесява. А някой ден ще намери смъртта си, докато язди тия проклети бикове. Вече е твърде стар за родео. А може би той иска точно това, печално каза Девън. Да умре. Родеото е просто един приемлив начин за самоубийство. О, Боже, Лъки обгърна талията и с ръце и целуна гърдите й. Мога да разбера колко ужасно се чувства. Ако аз някога те загубя. Няма. Изгубих те след първата нощ, която прекарахме заедно. Едва не обезумях, докато не те намерих отново. А те бях изгубил само за една седмица. Тя се облегна назад и го изгледа въпросително. Едва не си обезумял. Никога не си ми казвал това. Въпреки мъката на брат му и окаяното състояние на бизнеса им, Лъки си оставаше един съвсем наскоро задумил се влюбен мъж и често се държеше като истински младоженец. А това включваше и закачки с булката. Има доста неща, които не съм ти казвал, лениво продума той. О, така ли? Да. Какви например? Попита тя. Ами например, колко секси изглеждаш, когато си сложиш очилата. Тя смръщи вежди. Момчетата не се задяват с момичета, които носят очила. Аз се задявам с всички момичета. И аз така съм чувала. Той я придърпа към себе си и започна да я целува все по-пламенно и да промушва език между устните й. Копчетата на блузата й не представляваха никакво затруднение за сръчните му пръсти.
Когато гърдите й запълниха ласкавите му, нежни длани, тя протегна ръка към бедрата му и го погали. Помогна му да събуе дънките си и леко го погали с листенцата по розата. Благодаря ти за цветето, измърка тя, като изкусни го завъртя в ръката си. Твърде добре съм те обучил, изстена той рязко си поедах, разкъсван от удоволствие. Какво искаш да кажеш? Че този път май няма да успеем да се качим в спалнята си. Тя скочи от коленете му, легна на килима и го придърпа върху себе си. Само няколко мига по-късно те задъхани се отпуснаха сред безнадеждно разхвърляните си дрехи и изпомачканите листенца на розата. Той се повдигна на лакъти и се усмихна. Това е дяволски по-приятно от писането, нали? Девън взе едната му ръка, целуна дланта му и я положи върху лявата си гърда. Усещаш ли? Всеки удар на сърцето ми е предназначен за теб и просто не мога да си представя какво бих наравила без теб. Той се взря в зелените й очи и видя отразена в дълбините им любовта, която изпитваше към нея. Тя беше интелигентна, чувствителна, нежна, великолепна, страстна и всеотдайна. По дяволите, доволно въздъхна той. Нищо чудно, че ме наричат Лъки.